21. Гавин Верхик се чувстваше уморен и стар още като пристигна в Ню Орлианс, а след две нощи обикаляне по баровете вече беше напълно изцеден и изтощен. Бе влязъл в първото си заведение малко след погребението и в продължение на 7 часа се налива с бира и дрънка с младежите за правонарушения и договори, и фирми на Уолстрийт, и какви ли не други неща, които презираше. Знаеше, че не бива да казва на непознати, че е от ФБР. Той не беше от ФБР. Нямаше значка. Събота вечер обиколи 5-6 кръчми. Отборът на Тулейн загуби отново и след мача барчетата се напълниха с запалянковци. Нещата станаха съвсем безнадеждни и в полунощ той се отказа от търсенето. Спеше дълбоко, когато телефонът иззвъня. В просъница се хвърли към него. Ало? Ало? Гавин? Отсреща беше тя. Дарби, ти ли си? Кой друг може да бъде? Защо не се обади досега? Не започвай с куп тъпи въпроси, моля. Обаждам се от уличен телефон, така че без номера. Хайде, Дарби. Можеш да ми вярваш, кълна се. Добре, вярвам ти. А сега какво? Той погледна часовника си и започна да развързва връзките на обувките си. Ти ми кажи. Какво следва? Колко време смяташ да се криеш в Ню Орлианс? Откъде знаеш, че съм в Ню Орлианс? Той замлъкна за миг. В Ню Орлианс съм, Гавин, продължи тя. И предполагам, че искаш да се срещнем и да станем приятели, а после да дойда при вас, както казваш ти, и да се оставя да ме защитавате вовек и веков. Точно така. Иначе ония ще ти светят маслото до няколко дни. Минаваш направо на въпроса, нали така? Да. Ти си играеш с огъня и не знаеш какво вършиш. Кой ме следи, Гавин? Може да са най-различни хора. Кои са тези хора? Не знам. Сега пък ти играеш, Гавин. Как да ти вярвам, след като не искаш да ми кажеш нищо? Добре. Според мен може твърдо да се каже, че малкото ти досие е оцелило някого на доста чувствително място. Ти си отгатнала вярно, тия, които не трябва, са узнали за досието и сега Томас е мъртъв. А теб ще те убият в мига, в който те открият. Ние знаем кой е убил Розенбърг и Дженсън, нали, Гавин? Мисля, че да. Тогава защо ФБР не прави нищо? Може би се мъчим да прикрием някого. Бог да те благослови, че го казваш. Благодаря ти. Може да ми изстине мястото. На кого бих могла да го съобщя аз, Гавин? Кой кого прикрива? Не съм съвсем сигурен. Проявявахме голям интерес към досието, докато от Белия дом ни натиснаха, след което прекратихме разследването. Разбирам. Защо смятат, че могат да ме убият и всичко да се потули? Не ми е съвсем ясно. Може би си мислят, че знаеш повече. Искаш ли сега аз да ти кажа нещо? Минути след като бомбата избухна и Томас гореше в колата, аз бях почти в безсъзнание, някакво ченге на име Рупърт ме отведе в колата си и ме сложи да седна. Друго ченге с кълбойски бутуши и джинси почна да ме разпитва. Беше ми зле, бях в шок. После изчезнаха, Рупърт и кълбоят, и не ги видях повече. Те не бяха полицай, Гавин. Наблюдаваха експлозията и като разбраха, че не съм в колата, преминаха към план Б. Тогава не го знаех, но явно съм била на минута-две от куршума в главата. Верхик слушаше с затворени очи. Какво стана с тях? Трудно ми е да гадая. Мисля, че се изплашиха, като дойдоха истинските ченгета. И изчезнаха. Бях в колата им, Гавин. Бях в ръцете им. Трябва да дойдеш при нас, Дарби. Чуй ме. Спомняш ли си телефонния ни разговор в четвъртък сутринта, когато изведнъж видях едно познато лице и ти го описах? Разбира се. Това лице вчера беше на службата в Параклиса заедно с няколко свои приятелчета. Ти къде беше? Гледах отстрани. Той влезе малко по-късно, стоя десетина минути, после се измъкна навън и се срещна с Пъна. Пъна ли? Да, един от групата. Пъна, Рупърт, кълбоя и клющавия. Страшни образи. Сигурна съм, че има и други, но още не съм се срещнала с тях. Следващата среща ще е последна, Дарби. Разполагаш най-много с около 48 часа. Ще видим. Колко време ще останеш в града? Няколко дни. Възнамерявах да стоя, докато те открия. Ето ме. Може да ти се обадя утре. Добре, Дарби, пое дълбоко дъх, Верхик. Както кажеш. Само внимавай. Тя затвори. Той захвърли телефона в другия ъгъл на стаята и изруга.
На две пресечки и 15 етажа от него Камел се взираше в телевизора и си мърмореше нещо в скоропоговорка под носа. Даваха някакъв филм за хората в големия град. Говореха на английски, третия му език, и той повтаряше всяка дума с най-доброто си американско произношение. Правеше го от часове. Беше научил езика, докато се криеше в Белфаст, и през последните 20 години бе изгледал хиляди американски филми. Любимият му беше Трите дни на Кондора. Беше го гледал 4 пъти, преди да разбере точно кой кого убива и защо. Спокойно можеше да убие Робърт Редфорд. Сега изговаряше всяка дума на глас. Бяха му казвали, че по произношение може да мине за истински американец, но един пропуск, една мъничка грешчица и момичето щеше да изчезне. Волвото се намираше на един паркинг пресечка и половина по-надолу от жилището и собственикът му плащаше $100 на месец за мястото й, както си мислеше, той, за охраната. Те се вмъкнаха през портала, който трябваше да е заключен. Беше модел GL1986, без алармена инсталация, и само след секунди вратата от към шофьора бе отворена. Единият от тях седна на багажника и запали цигара. Беше почти 4 сутринта. Неделя. Другият извади кутийка с отвертки от джоба си и се захвана с супермодерното телефонче, което Грантам бе купил след толкова притеснения. Лампичката на тавана се оказа достатъчна и той заработи бързо. Лесно беше. Разглоби слушалката, постави вътре мъничък предавател и го залепи добре. След минута се измъкна от колата и клекна до задния калник. Партньорът с цигарата му подаде малка черна кутия, която той прилепи към скарата отдолу, зад резервуара. Беше магнитен предавател, чието живот беше 6 дни. Свършиха за по-малко от 7 минути. В понеделник, щом го видяха да влиза в редакцията на вестника на 15-та улица, щяха да влязат в апартамента му и да оправят тамошните му апарати. 22. Втората нощ в новата квартира се оказа по-добра. Тя спа до късно. Може би свикваше да спи повече. Сега се загледа в пердето над малкия прозорец и реши, че кошмари не бе имало, нито таинствени нападения в тъмното, нито ножове и пистолети. Спала бе дълбоко, непробудно и дълго се взира в пердето, преди съзнанието й да се събуди. Тя се опита да насочи мислите си в една посока, дисциплинирано. Днес беше четвъртият и ден като пеликани, за да има и пети, трябваше да си наложи да мисли като оня изкусен убиец. Бе ден четвърти от новия й живот. Трябваше да е мъртва. Но след като отвори очи и осъзна, че наистина е жива и е в безопасност, и вратата не скърца, а подът не пука, и в гардероба няма скрит убиец, първата й мисъл бе за Томас. Винаги бе така. Шокът от смъртта му постепенно отслабваше и тя установи, че вече по-лесно може да отхвърли спомена за трясъка на експлозията и свистенето на огъня. Знаеше, че е бил разкъсан на парчета и е умрял моментално. Знаеше, че не е страдал. Започна да мисли за други неща, за тялото му до нейното, за шепота и за качките в леглото, след като се бяха любили. Беше голям галевник, обичаше да я милва и целува дълго след това. И да се смее като хлапак. Обичаше я безумно и за първи път в живота си изглупяваше с жена. Неведнъж насред някоя негова лекция си бе спомняла за гукането и кикотенето му и си бе хапала устните да не се разсмее на глас. Тя също го обичаше. И сега я болеше, ужасно я болеше. Искаше да не стане от леглото цяла седмица и само да плаче. Един ден след погребението на баща и нейният психиатър бе обяснил, че душата се нуждае от кратък, но много интензивен период на тъгуване, за да премине към следващата фаза. Но болката е нужна, душата трябва да я изстрада без никакви ограничения, преди да може да продължи спокойно нататък. Тя го послуша, тъгува безнадеждно 2 седмици до изнемога и премина към следващата фаза. Тогава рецептата подейства. Но сега не действаше за Томас. Не можеше да пищи и да чупи, както и се искаше. Рупърт, Клещавия и другите преследвачи не й позволяваха да си потъгува на воля. И след няколкото минути, посветени на Томас, тя започна да мисли за тях. Къде ли ще бъдат днес? Къде да отиде, без да я забележат? Прекара 2 нощи в тая квартира, дали не трябва да си потърси друга? Да, така ще направи. Като се стъмни. Ще се обади да си запази стая в друга част на къща. Къде ли са отседнали? Дали обикалят улиците с надеждата просто да се натъкнат случайно на нея? Дали знаят къде е тя в момента? Не. Иначе щеше вече да е мъртва. Дали знаят, че сега е руса? Мисълта за косата я вдигна от леглото.
Тя се приближи до огледалото над бюрото и впи поглед в отражението си. Беше дори по-къса от преди и направо бяла. Не е зле. Снощи си игра 3 часа с нея. Ако оживее още 2 дни, ще я отреже съвсем и пак ще я почерни. Ако изкара още седмица, може да остане изгола глава. Усети болки от глад и за миг си помисли, че се налага да яде. Напоследък не се хранеше и това трябваше да се промени. Наближаваше 10. Странно, тук не предлагаха закуска в неделя. Ще рискува да излезе, за да намери нещо за ядене и неделния Вашингтон пост и да види дали няма да я пипнат сега с новата платинена руса коса. Изкъпа се бързо, а прическата й отне по-малко от минута. Никакъв грим. Нахлузи нов чив двойнишки панталони и ново яке. Готова за бой. Очите бяха скрити зад авиаторски очила. Макар че рядко се показваше навън, от 4 дни не бе излизала от преден вход. И сега се промъкна през тъмната кухня, отключи задната врата и се озова на тясната алея. Беше достатъчно хладно, за да носи яке, без да изглежда подозрително. Колко съм глупава, помисли си тя. В френския квартал може да си сложиш кожа от полярна мечка и пак да не будиш подозрение. Тя забърза по алеята с ръце в джобовете. Очите й се стрелкаха зад очилата във всички посоки. Той я видя да стъпва на тротуара на ъгъла с Бърганди Стрит. Косата под шапката беше друга, но тя си беше пак 1,70 и това не можеше да се промени. Краката пак бяха дълги, имаше особена, нейна походка и след 4 дни той можеше да я различи всред тълпата, независимо какви бяха лицето и косата й. Кълбойските бутуши от змийска кожа с изострени върхове удариха по паважа и тръгнаха след нея. Умно момиче беше, свиваше на всеки ъгъл и постоянно криволичеше. Вървеше бързо, но не подтичваше. Той прецени, че се е насочила към Джаксън, където в неделя винаги имаше тълпи и тя явно мислеше, че сред тях ще се скрие. И ще се разхожда заедно с туристите и местните жители, може би ще хапне нещо, ще се порадва на слънцето, ще си купи вестник. Дарби небрежно запали цигара, докато вървеше. Не можеше да гълта дима. Бе опитала преди 3 дни и се замая главата. Отвратителен навик. Каква ирония на съдбата щеше да е, ако преживее всичко това и вземе да умре от рак на белия дроб. Господи, нека да умре от рак. Той седеше на една маса в претъпканото кафене на тротуара на ъгъла на Сейнт Питър и Шартри беше на по-малко от 3 метра от нея, когато тя го видя. Частица от секундата по-късно той я забеляза и Дарби сигурно щеше да успее да се измъкне, ако не се бе сепнала и не бе преглътнала смъка. Погледът му се плъзна по нея и щеше може би да я отмине с неосъзнато подозрение, но лекото колебание и трескавият поглед я издадоха. Тя продължи да върви, но леко ускори ход. Беше пъна. Той скочи и започна да си пробива път през масите. Тя го изгуби от очи. Сега, на земята, съвсем не приличаше на пън. Изглеждаше пъргав и мускулест. За миг успя да му се изплъзне на Шартър Стрит и се шмугна между арките на катедралата Сейнт Луис. Църквата беше отворена и тя се поколеба дали да не влезе, като че ли вътре в светилището той нямаше да посмее да я убие. Ами, щеше да я убие и там, и на улицата, и сред тълпата. Където и да я пипнеше. Беше по петите й. Дарби се бореше с изкушението да разбере как я преследва. Дали вървеше просто бързо и се правеше на разсеян. Или пък подтичваше. Или летеше с пръст на спусъка, готов да я направи на решето, щом я зърне. Тя продължи напред. Зави наляво по Сейнтан, пресече улицата и почти беше излязла на Роял, когато реши да погледне назад. Той идваше. Беше на другия тротуар, но явно следеше нея. Той е нервен поглед през рамо я свърши. Издаде я напълно и той хукна подирай. Трябва да стигна до Бърбен Стрит, реши тя. Мачът започваше след 4 часа и почитателите на светиите вече вихрено празнуваха преди началото на мача, защото след това нямаше да има повод за празнуване. Тя зави по Роял, затича се няколко метра, после намали до бърз ход. Той се появи на Роял. За сега подтичваше, но явно беше готов тутък си да се впусне в бяг. Дарби се насочи към средата на улицата, където се мотаеха група запалянковци. Убиваха времето. Тя зави наляво и затича. Пред нея беше Бърбен Стрит, гъмжаща от хора. Вече го чуваше. Нямаше смисъл да се обръща. Беше зад нея и почти я настигаше. Когато излезе на Бърбен Стрит, мистер Пън беше на 15 метра зад гърба й. Състезанието свърши. Тя видя своите ангели-спасители да излизат шумно от някакъв бар.
трима млади дебеланковци, облечени в най-различни части от черно-златните екипи на светиите, се изсипаха по средата на улицата и Дарби се хвърли към тях. Помощ! Изпищя тя неистово и посочи към пъна. Помогнете ми! Този мъж ме преследва! Иска да ме изнасили! Е, по дяволите, сексът по улиците на Ню Орлианс не е нещо чак толкова необичайно, но да бъдат проклети, ако оставят някой да насилва това момиче. Помогнете ми, моля ви. Жално изви глас тя. Изведнъж улицата притихна. Всичко замръзна на място, включително и пъна, който спря за миг, после отново се втурна напред. Тримата светии му препречиха пътя с скръстени на гърдите ръце и блеснали от възбуда очи. Нещата приключиха за няколко секунди. Пъна замахна с двете ръце едновременно, дясната изсвистя към врата на единия, лявата нанесе кроше по устата на другия. Двамата изкрещяха и се строполиха тежко на земята. Третият нямаше намерение да бяга. Двете му приятелчета бяха пострадали и това го разтревожи. Пъна и с него щеше да се справи, ако номер едно не беше паднал върху десния му крак, та той почти загуби равновесие и се залюля. Докато издърпваше крака си, мистер Бенджамин Чоп от Тибодо, Луизиана, номер 3 в групата, го срита здравата между краката и пъна беше свършен. Докато Дарби се шмугваше навътре в тълпата, чу как той зави от болка. И докато още падаше, мистер Чоп го ритна в ребрата. Номер 2, с лице, цялото обляно в кръв, се нахвърли като бесен върху падналия и побоят продължи. Той се сви на кълбо, прикрил с ръце доста пострадалите си тести си, а момчетата се редуваха да го ритат и ругаят най-безмилостно, докато някой не извика полиция и това му спаси живота. Мистер Чоп и номер 2 помогнаха на номер 1 да стане и светиите бяха видени за последно да хлътват в някакъв бар. Пъна успя да се изправи и изпълзя на някъде като куче, премазано от гигантски камион, но все още живо и решено да умре в колибата си. Тя се скри в един тъмен ъгъл на някаква невзрачна кръчмичка и си поръча кафе, после бира, после пак кафе, после пак бира. Ръцете й трепереха, а стомахът и здравата се беше свил. Сандвичите с месо ухаяха разкошно, но тя не можеше труха да хапне. След три бири за 3 часа сега си поръча порция варени скариди и мина на минерална вода. Алкохолът я успокои, а скаридите я заситиха. Тук е в безопасност. Помисли си тя, защо не изгледа мача и просто да поседи, докато примерно затворят. Кръчмата беше претъпкана. Мачът почна, всички впериха погледи в големия екран над бара и взеха да се наливат. Вече беше почитателка на светиите. И истински се надяваше трите и приятелчета да са добре и да се наслаждават на играта. Тълпата ревеше и псуваше червенокожите. Дарби остана в своето кътче дълго след като мачът свърши. После изчезна в мрака. В един момент към края на мача, когато на светиите им бяха вкарали 4 гола, Едуин Снелър затвори телефона и изгаси телевизора. После се протегна и пак се върна при телефона. Набра номера на Камел в съседната стая. Обърни внимание на английския ми, каза убиецът. Кажи ми, ако откриваш някакъв акцент. Добре е. Тя е тук, съобщи му Снелър. Един от нашите я е видял тая сутрин на площад Джаксън. Проследил я 3 преки, после я изгубил. Как така я изгубил? Има ли значение? Измъкнала се, но е тук. Косата е много къса и почти бяла. Бяла ли? Снелър мразеше да повтаря, особено пък заради тоя мелез. Той каза, че не е руса, а бяла. Облечена е в зелени военни панталони и кафяво пилотско яке. Някак си го е познала и е изчезнала. Как го е познала? Виждала ли го е преди? Ама че идиотски въпроси. Трудно беше да се повярва, че го вземат за Супермен. Не мога да отговоря. Как е произношението ми? Идеално. Под вратата има една картичка. Трябва да я видите. Камел остави слушалката на възглавницата и отиде до вратата. След секунда беше пак на телефона. Кой е той? Казва се Верхик. Холандец, но е американски гражданин. Работи за ФБР във Вашингтон. Очевидно са били приятели с Калахан. Завършили са заедно университета в Джорджтаун и Верхик беше на заупокойната служба вчера. Снощи влязъл в някакъв бар недалеч от студентското градче и разпитвал за момичето. Преди 2 часа един от нашите отишъл на същото място, представил се за агент на ФБР и се заговорил с бармена. Оказало се, че той учи право и я познава. Гледали мача и си поприказвали, а после хлапето измъкнало тая картичка. Погледнете на гърба. Той е в хотел Хилтън, стая 1909.
5 минути пеша от тук. Картите на града бяха разпръснати на леглото. Да. Обадихме се на той оня във Вашингтон. Той не е агент, а просто юридически съветник. Познавал е Калахан и може би познава и момичето. Явно, че се опитва да я открие. Тя ще проговори пред него, нали? Вероятно. Как е произношението ми? Идеално. Камел изчака един час и излезе от хотела. С сакото и връзката си приличаше на най-обикновен човечец, тръгнал да се разхожда при вечер по канал Стрийт към реката. Носеше голяма спортна чанта и пушеше. 5 минути по-късно влезе в фоайето на Хилтън. Проби си път през тълпите от запалянковци, връщащи се от стадиона. Асансьорът спря на 20-ия етаж и той слезе пеша на долния. От стая 1909 не се обади никой. Ако вратата се беше отворила, а веригата бе пусната, щеше да се извини и да обясни, че е сбъркал номера. Ако вратата се беше отворила, без да има верига, и в процепа се бе появило някакво лице, щеше да я ритне рязко и да влезе. Но тя не се отвори. Новият му приятел Верхик сигурно висеше в някой бар, раздаваше визитни картички и молеше децата да му кажат нещичко за Дарби Шоу. Какъв кретен! Той почука отново и докато чакаше, плъзна къса пластмасова карнетка между вратата и касата и я поразклати леко, докато езичето штракна. Ключалките не представляваха проблем за Камел. Можеше да отвори без ключ всяка кола и да запали мотора за по-малко от 30 секунди. Веднъж вътре, той затвори вратата и остави чантата си на леглото. Като истински хирург извади чифт ръкавици от джоба си и ги нахлузи внимателно. После остави на масата пистолет калибър 22 и заглушител. С телефона се справи бързо. Включи касетофона в контакта под леглото, можеше да си седи там седмици, преди някой да го открие. Обади се 2 пъти на метеорологичната служба да го изпробва. Без грешка. Новият му приятел Верхик беше абсолютен мърляч. Повечето от дрехите из стаята бяха мръсни, метнати в посока към куфъра на една масичка. Не беше изваждал нищо от него. В гардероба висеше една единствена риза. Камел изтри всички следи и се притаи в големия стенен гардероб. Беше търпелив човек и можеше да чака с часове. Държеше пистолета в случай, че той клоун реши да отвори гардероба и се наложи да го застреля. Иначе просто щеше да слуша. 23. В неделя Гавин спря да обикаля баровете. Така до никъде нямаше да стигне. Тя се беше обадила, а и не ходеше по тия места, така че защо повече да си губи времето? Само се наливаше и тъпчеше, и му беше писнало от Нью Орлианс. Вече си беше запазил билет за самолета в понеделник след обед и ако тя не се обадеше отново, той слагаше край на детективската игра. Не можеше да я намери и не беше негова вината. Дори таксиджиите се губеха в този град. Към обяд Войлс щеше вече да крещи като бесен. Е, направи каквото можа. Лежеше проснат на леглото по гащета и прелистваше някакво списание, без да обръща внимание на телевизора. Наближаваше 11. Щеше да я чака до 12, после щеше да се помъчи да заспи. Телефонът иззвъня точно в 11. Той натисна дистанционното и изгаси телевизора. Ало. Тя беше. Аз съм, Гавин. Значи си жива. Почти. Той приседна на ръба на леглото. Какво стана? Видяха ме днес и един от биячите им, моят приятел Пъна, хукна да ме преследва из френския квартал. Не го познаваш, но той е наблюдавал и тебе, и всички, които влязохте в параклиса. И ти все пак успя да се изплъзнеш. Да. Като по чудо се измъкнах. Какво стана с Пъна? Здравата пострада. Пребиха го. Сега сигурно лежи някъде с турбалет в гащите. Беше на няколко крачки от мен, когато се сби не с когото трябва. Страх ме е, Гавин. Той проследи ли те откъде идваш? Не. Просто се засякохме на улицата. Верхик спря за миг. Гласът ти трепереше и все пак тя още се владееше. Но почваше да губи самообладание. Слушай, Дарби. Качвам се на самолета утре след обед. Ходя на работа, знаеш, и шефът ми очаква да се появявам в службата от време на време. Така че не мога да вися в Нью Орлианс още един месец с надеждата, че няма да те ликвидират и че ще дойдеш на себе си и ще ми се довериш. Заминавам утре и мисля, че трябва да дойдеш с мен. Да дойда къде? Във Вашингтон. В моя дом. Някъде другаде. Не където си сега. И после какво ще стане? Ами ще останеш жива на първо място.
Ще говоря с директора, ще го помоля за охрана и ти обещавам, че ще бъдеш в безопасност. Ще направим нещо, по дяволите. Каквото и да е, ще е по-добре, отколкото тук. Защо си толкова убеден, че ще можем да се махнем просто ей така? Защото до тебе ще има трима агенти на ФБР. Защото не съм пълен глупак. Слушай, Дарби, кажи къде искаш да се срещнем веднага и след 15 минути ще дойда да те взема с трима наши хора. Те си имат пистолети и не се страхуват от твоя пън и приятелчетата му. Ще те измъкнем от града до вечера, а утре ще те отведем във Вашингтон. Обещавам утре лично да те запозная с шефа ми, почитаемия Дентън Войлс, и оттам ще продължим към нас. Мислех, че ФБР не се занимава с случая. Не се занимава, но може и да се заеме. Тогава откъде ще се вземат тия трима агенти? Имам приятели. Тя се замисли за миг и гласът и изведнъж стана по-твърд. Зад хотела ти има един търговски комплекс, нарича се Ривърлок. Има много магазини, ресторанти. Прекарах там 2 часа днес след обед. Добре. На второто ниво има магазин за дрехи, казва се Френчманс Бенд. Видях го. Утре точно по обяд искам да застанеш до входа и да изчакаш 5 минути. Хайде, Дарби. Няма да си жива до утре по обяд. Стига сме си играли на котка и мишка. Прави каквото ти казвам, Гавин. Никога не сме се срещали, така че нямам представа как изглеждаш. Сложи си някаква черна риза и червена бейсболна шапка. И откъде да намеря подобни одежди? Откъдето искаш, просто ги намери. Добре, добре, ще намеря. И нещо по-отличително, ако пожелаеш, например, да си клъцна носа с бръснарско нощче, а? Шегувам се, Дарби. Не съм настроена за глупави шеги и ако не млъкнеш, ще затворя. Става въпрос за твоята глава. Моля те, Гавин. Извинявай. Ще направя каквото кажеш. Там вечно гъмжи от народ. Прав си. Просто се чувствам по-спокойна сред тълпата. Застани до вратата за около 5 минути и дръж сгънат вестник. Ще те гледам. След 5 минути влез вътре и иди в дъното. В десния ъгъл има штант с спортни костюми. Помотай се наоколо и аз ще те открия. А ти как ще си облечена? Не се тревожи за мене. Чудесно. И какво ще правим после? Ти аз, само ти аз, ще напуснем града. Не искам никой друг да знае. Разбираш ли ме? Не, не те разбирам. Мога да осигуря охрана. Не, Гавин. Аз ще определям какво да се прави, ясно ли ти е? Никой друг. Забрави за уния трима приятели. Разбрахме ли се? Да. Как предлагаш да напуснем града? И за това имам план. Не ми харесва нито един от твоите планове, Дарби. Тия главорези са ти по петите, а сега вкарваш и мене в играта. Не го искам така. Много по-сигурно е да го направим по моя начин. По-сигурно за мене, по-сигурно и за тебе. Но ще бъдеш там на обяд, нали? Той застана до леглото и притвори очи. Да, ще бъда там. Искрено се моля да успееш да дойдеш. Колко си висок? 1,75 м. Колко тежиш? Боях се, че ще се стигне до там. Обикновено лъжа, знаеш. 90, но смятам да отслабна, обещавам. Твърдо. Ще се видим утре, Гавин. Много се надявам, скъпа. Нея вече я нямаше. Той затвори. Ах, каква си проклетия! Изрева Верхик на стените. Зверче и половина. Той кръстоса стаята няколко пъти, после отиде в банята, затвори вратата и пусна душа. Продължи да я проклина под струята вода поне 10 минути, после стъпи на мокета да се изсуши. Май беше 95-6 кила, разпределен и твърде неравномерно на малко повече от 1,70 м. Отвратителна гледка. Ето го, най-после ще се срещне с тая страхотна мадама, която изведнъж поверява живота си в неговите ръце, а той е същински плондер. Отвори вратата. Стаята беше тъмна. Тъмна ли? Не беше загасял лампите. Какво става, по дяволите? Той се насочи към ключа до туалетната масичка. Първият удар смаза ларинкса му. Съвършено попадение, който дойде някъде отстрани, от към стената. Верхик изгрухтя от болка и падна на коляно, което пък съвсем улесни втория удар. Все едно брадва по дебела цепеница. Ръката се стовари като скала в основата на черепа му и с Гавин се свърши. Камел штракна някаква лампа и се взря в жалкото голо тяло, свлечено на пода. Не беше от ония, дето се любуват на работата си.
Не искаше да прогаря килима, затова вдигна на гръб разплутото тяло и го постави напряко върху леглото. Работеше бързо, без нито едно излишно движение. Пусна телевизора и го увеличи до край, после дръпна ципа на чантата си, извади евтин автоматичен пистолет, калибър 22, и го опря в дясното слепоочие на покойния Гавин Верхик. Покри пистолета и главата с две възглавници и дръпна спусъка. Сега идваше най-важната част. Той подпъхна едната възглавница под главата, хвърли другата на пода и внимателно сви пръстите на дясната ръка около пистолета, оставяйки го на 30 сантиметра от слепоочието. После извади касетофона изпод кревата и отново включи телефонния апарат в контакта на стената. Натисна едно копче, послуша малко и ето че гласът ти прозвуча. Той спря телевизора. Всяка задача беше различна. Един път дебна жертвата си цели 3 седмици в Мексико Сити и накрая го спипа в леглото с две проститутки. Тъпа грешка, но именно безбройните тъпи грешки на неговите противници му бяха помагали в кариерата. Ето например, този глупак сам по себе си беше една грешка на природата, някакъв си безмозъчен адвокат, който се мотаеше наоколо, дрънкаше много и раздаваше визитки с номера на стаята си на гърба. Беше си напъхал носа в света на големите убийства и виж до къде я докара. Ченгетата щяха да огледат стаята за няколко минути, ако малко му работеше късметът, да решат, че е просто още едно самоубийство. Щяха да следват процедурата и да си зададат няколко въпроса, на които не можеха да отговорят. Винаги имаше такива. И понеже беше важен адвокат от ФБР, след ден-два щяха да направят аутопсия и вероятно към вторник някой съдебен лекар изведнъж щеше да открие, че не става дума за самоубийство. До вторник момичето щеше да е мъртво, а той самият, в Манагуа. 24. Обичайните му, така да се каже, официални източници в Белия дом твърдяха, че не знаят абсолютно нищо за досие Пеликан. Старшия изобщо не беше чувал за него. Няколкото опипващи телефонни разговора с ФБР не дадоха никакъв резултат. Един приятел в Министерството на правосъдието заяви, че не им е известно подобно нещо. Събота и неделя души тая следа и накрая, нищо. Историята с Калахан се потвърди. Той намери един брой от местния вестник и прочете материала. Когато в понеделник тя се обади в редакцията, нямаше нищо ново, което да й каже. Но поне му се обади. Пеликана каза, че звъни от уличен телефон, та да не си правил труда да я проследява. Продължавам да се ровя, каза той. Ако в града има такова досие, явно добре го крият. Уверявам ви, че има и разбирам защо го крият. Сигурен съм, че можете да ми кажете нещо повече. Много повече. Това досие едва не ми струва живота вчера, така че може да се наложи да проговоря по-рано, отколкото предвиждах. Трябва да разкажа всичко, докато съм още жива. Кой се опитва да ви убие? Същите хора, които убиха Розенбърг и Дженсън и Томас Калахан. Знаете ли имената им? Не, но видях поне 4 от тях от сряда насам. Те са тук, в Ню Орлианс, и дебнат наоколо с надеждата, че ще направя някоя глупост, та да могат да ме очистят. Колко души знаят за досието? Хубав въпрос. Калахан го прати в ФБР и оттам, струва ми се, е отишло в Белия дом, където явно е разбунило доста духовете. А после кой знае в чии ръце е попаднало. 2 дни след като го предаде на ФБР, Калахан бе мъртъв. Аз, естествено, трябваше да загина с него. Вие заедно ли бяхте? Бях наблизо, но не достатъчно близо. Значи вие сте неидентифицираното лице от женски пол на место произшествието. Така ме описаха във вестника. Тогава в полицията разполагат с името ви. Казвам се Дарби Шоу. Следвам втори курс право в Тулейн. Томас Калахан беше мой преподавател и любовник. Аз написах досието, аз му го дадох, а останалото сам знаете. Успявате ли да записвате? Грантам дращеше яростно. Да, слушам ви. Почва да ми става тясно в френския квартал и смятам днес да напусна града. Ще ви се обадя утре от някъде. Имате ли достъп до формулярите за финансови помощи по време на президентските кампании? Те са обществено достояние. Знам това. Но колко бързо можете да получите информацията? Каква информация? Списък на всички големи спонсори на миналата предизборна кампания на президента. Не е толкова трудно. Мога да я имам днес след обед. Направете го и аз ще ви се обадя утре сутринта. Добре. Имате ли друг екземпляр от досието?
Тя се поколеба. Не, но го знам наизуст. И знаете кой поръчва убийствата? Да, и щом ви кажа, ще поставят и вашето име в списъка на жертвите. Казвайте още сега. Не бързайте толкова. Ще ви се обади утре. Грантам се вслуша в сигнала свободно, после затвори. Взе бележника си и си проправи път през лабиринта от бюра и хора до стъклената клетка на шефа на отдела си, редактора Смит Кин. Кин беше добродушен здравеняк, който провеждаше политика на отворени врати, обясняваща вечния хаос в стаята му. Привършваше някакъв телефонен разговор, когато Грантам нахлува тре и затвори вратата. Тази врата не се затваря, заяви Кин рязко. Трябва да поговорим, Смит. Ще говорим както е отворена. Отворя, дявол да те вземе. След една секунда, вдигна умолително длани пред шефа си Грантам. Да, сериозно беше. Нека да поговорим. Добре. Какво има? Страхотна история, Смит. Знам, че е страхотна. Щом затвори тъпата врата, разбрах, че е нещо голямо. Току-що привърших втория си телефонен разговор с една млада жена на име Дарби Шоу. Тя знае кой е убил Розенбърг и Дженсън. Кин седна бавно и впери поглед в Грантам. Да, това наистина е нещо голямо. Но откъде знаеш? Тя откъде знае? Какво можеш да докажеш? Материалът още не е готов, Смит, но тя разговаря с мен. Прочети това. Грантам му подаде копия от статията във вестника за смъртта на Калахан. Кин го прочете бавно. Добре. Кой е Калахан? Преди точно една седмица той предал на ФБР малка папка, известна като досие Пеликан. Тук, в града. В тази версия очевидно се уличава някакво неизвестно лице в убийство. Та значи подхвърлят папката от ръка на ръка, после я изпращат в Белия дом и оттам нататък никой нищо не знае. Два дни по-късно Калахан запалва мотора на Поршето си за последен път. Дарби Шоу твърди, че е неидентифицираното лице от женски пол на место произшествието. Била е с Калахан и е трябвало да загине с него. Защо е трябвало да загине? Тя е написала досието, Смит. Или поне твърди, че е тя. Кин се отпусна на стола си и вдигна крака на бюрото. После взе снимката на Калахан и внимателно я разгледа. Къде е досието? Не знам. Какво има в него? И това не знам. Тогава не разполагаме с нищо, нали? Все още не. Но ако ми разкаже всичко, което е вътре, нейната версия? И кога ще го направи? Скоро, струва ми се, поколеба се за миг Грантам. Съвсем скоро. Кин поклати глава и захвърли вестника на бюрото. Ако имахме досието, щяхме да притежаваме страхотна история, Грей, но пак нямаше да можем да я пуснем. Трябва ни сериозно, най-щателно, безупречно и точно потвърждение, преди да отпечатаме нещо. И все пак даваш ли ми зелена улица? Да, но ще ме държиш в течение и ще ми се обаждаш на всеки час. Не пиши нищо, преди да сме говорили. Грантам се усмихна и отвори вратата. Не беше работа за 40 долара на час. Дори не и за 30 или пък 20. Крофт знаеше, че ще има късмет, ако измъкне от Грантам и 15 за тая несериозна игра на криеница. Ако имаше работа, щеше да каже на Грантам да си намери някой друг или, още по-добре, да си я свърши сам. Но нещата не бяха розови, а можеше да стане и по-лошо. Все пак 15 долара на час бяха нещо. Той допуши цигарата си в туалетната, пусна водата и отвори вратата на последната кабинка. Сложи черните очила и излезе в коридора, който отвеждаше към атриума. Оттам 4 ескалатора изкачваха най-малко 1000 адвокати към стаички като кутийки. Щяха да прекарат деня си в караници, увещания и заплахи. Бе запомни лицето на Гарсия наизуст. Дори сънуваше това хубаво хлапе с изящна глава и стройно тяло под скъпия костюм. Щеше да го познае веднага. Крофт стоеше до една колона с вестник в ръка и се опитваше да отглежда всички иззад черните си очила. Тълпи от адвокати бързаха нагоре с самодоволни лица, стиснали здраво куфърчетата си. Господи, колко мразеше адвокатите! Защо се обличаха всичките еднакво? Тъмни костюми. Тъмни обувки. Мрачни лица. От време на време някой смелчага сдръска малка папионка. Откъде се вземаха всичките тия? Когато го арестуваха за наркотиците, първите му адвокати бяха група сърдити кречетела, наети от вестника. После той сам си нае защитник, някакъв невежа, дето искаше страшно много пари и не можа да намери съдебната зала. И прокурорът, естествено, беше юрист.
Отвратителни хора. 2 часа сутринта, 2 на обяд, 2 вечерта и после Грант там щеше да му намери друга сграда за следене. 90 долара на ден беше нищо и щеше да я зареже тая работа веднага, щом си намереше нещо друго. Беше казал на Грант там, че е безсмислено, все едно да стреляш в тъмното. Грант там се съгласи, но му нареди да продължи с стрелбата. Нищо друго не им оставало. Гарсия се изплашил и нямало да се обади повече. А трябвало да го намерят. В джоба си имаше 2 снимки, за всеки случай, а от указателя бе извадил всички фирми в сградата. Дълъг списък беше. Сградата беше на 12 етажа, заети от фирми, фрашкани само с такива лигави господинчовци. Намираше се в дупка, пълна с змии. До 9:30 напливът приключи и някои от лицата, слизащи надолу с ескалаторите, вече му изглеждаха познати. Отправяха се несъмнено към съдебни зали, агенции и кантори. Крофт бутна въртящата се врата и излезе на улицата. На 4 преки по-надолу Флетчер Коул се разхождаше напред-назад пред бюрото на президента, долепил телефонната слушалка до ухото си. Слушаше напрегнато. Изведнъж се намръщи, притвори очи, после се втренчи в президента, сякаш искаше да каже: «Лоши новини, шефе! Наистина лоши!» Президентът държеше някакво писмо и поглеждаше към Коул през очилата. Крачеше напред-назад, както някога фюрерът, и това ужасно го дразнеше, та си отбеляза на ум, че ще трябва да каже нещо по въпроса. Коул затръшна слушалката. «Не блъскай така телефона, ако обичаш», каза президентът. «Извинявайте», рече Коул, но не се развълнува кой знае колко от забележката. Беше Зикман. Грей Грант там се обадил преди половин час и попитал дали не знае нещо за досие Пеликан. «Чудесно! Прекрасно! Как е стигнало до него?» Зикман нищо не знае, така че очудването му е било искрено. Коул продължи да крачи из стаята. Той непрекъснато се очудва най-искрено. «Това е най-големият тъпак в екипа ми, Флетчер, и искам да се маха. Както кажете». Коул се отпусна на един стол пред бюрото, подпря брадичка с ръце и потъна в размисъл. Президентът се помъчи да не му обръща внимание. И двамата размишляваха известно време. Войлс ли е пропял? Обади се накрая президентът. «Не е изключено, ако въобще някой нещо е пял. Грант там е известен с блъфовете си. И сега не сме сигурни, че е видял досието. Може да е чул за него и само да подпитва. Може това, може онова. Ами ако пуснат някоя безумна история за това проклето нещо, какво ще правим тогава?» Президентът удари с длан по бюрото и скочи на крака. «Какво ще правим тогава, Флетчер? Той вестник ме мрази». Оплакваше се сякаш на прозореца. «Няма да го пуснат без потвърждение и от друг източник, а откъде ще изкопаят такъв, след като не е истина? Това е само една безумна версия, която е стигнала много по-далеч, отколкото заслужава». Застанал до прозореца, президентът продължи да се цупи. «Как е научил Грант там за досието?» Коул се изправи и закрачи отново, но този път доста по-бавно. Мислеше усилено. «Чудно как. Никой тук, освен вас и мен, не знае нищо. Донесоха един екземпляр и той е заключен в моя кабинет. Аз лично направих едно фотокопия и го дадох на Гмински. Той се закле, че ще го пази в тайна». Президентът се усмихна презрително на прозореца. «Добре де, прав сте», продължи Коул. «Възможно е до сега да са направени вече 1000 копия. Но само по себе си досието е безобидно, освен ако нашият приятел наистина не ги е направил всички тия мръсоти. Тогава. Тогава ще ми разгонят фамилията. Да, по-точно и на двамата ще ни разгонят фамилиите. Колко пари сме взели? Милиони, и пряко, и непряко. И законно, и незаконно, но шефът му не знаеше почти нищо за тези операции и Коул предпочиташе да си мълчи по въпроса». Президентът се насочи бавно към дивана. «Защо не се обадиш на Грант там? Поразпитай го лекичко. Виж какво знае. Ако блефира, ще разбереш лесно. Как мислиш?» «Не го познавам». «Говорил си и преди с него, нали? Всички познават Грант там». Коул закрачи зад дивана. «Да, говорил съм с него. Но ако изведнъж му се обадя, така, без никакъв повод, ще подуши нещо». «Да, предполагам, че си прав». Президентът крачеше напред-назад от едната страна на дивана, Коул – от другата. «Какво ще стане в най-лошия случай?» Попита накрая домакинът на овалния кабинет. «Нашият приятел може да е замесен.
Вие помолихте Войлс да спре разследването. Но историята може да бъде разкрита от пресата. Войлс си спасява кожата, като казва, че вие сте му наредили да преследва други заподозрени и да остави на мира нашия приятел. Вашингтон Пост си умира от кеф и излива кофе мръсотия по нас. А ние забравяме за следващите избори. Нещо друго. Кол се замисли за миг. Да, всичко това са пълни фантазии. Досието е чиста измислица. Грантам няма да открие нищо, а аз закъснявам за заседание. С персонала. Той се отправи към вратата. На обяд ще играя сквош. Ще се върна в един. Когато вратата се затвори, президентът въздъхна с облегчение. Този следобед си беше поставил за задача да направи 18 точки, така че да върви по дяволите тая пеликанска история. След като Кол не се тревожи, няма да се безпокои и той. Президентът набра някакъв номер, почака търпеливо и накрая от среща се обади Боб Мински. Директорът на ЦРУ играеше ужасно голф. Беше един от малцината, когато президентът можеше да смаже, затова и го покани да играят заедно след обед. Разбира се, отвърна Мински, който имаше стотици неща на главата си, но в края на краищата това беше президентът. Истинско удоволствие за него била поканата. Между другото, Боб, какво стана с оная пеликанска история в Ню Орлианс? Мински се покашля да прочисти гърлото си и се помъчи да отговори спокойно. Вижте, шефе, казах на Флетчер Кол, че е направо едно литературно произведение, написано с много въображение и изобретателност. Мисля, че авторката му може да забрави за правото и да си опита късмета като писателка. Ха-ха-ха. Чудесно, Боб. Значи няма нищо. Още продължаваме проверката. Ще се видим в три. Президентът затвори и се насочи право към торбата с стиковете. 25. Търговският център Риверлок се простира върху почти половин километър площ край реката и там винаги има тълпи от хора. На няколко нива са наредени не по-малко от 200 магазина, кафенета и ресторанти, повечето под един и същи покрив. Някои извеждат направо на крайбрежната алея. Намира се в началото на Пойдрас стрит, на един хвърлей място от френския квартал. Тя пристигна в 11 и си поръча еспресо в едно миниатюрно бистро. Помъчи се да прочете вестника и да изглежда спокойна. Магазинът беше зад ъгъла, едно ниво по-долу. Дарби беше нервна. Еспресото не помогна. В джоба си имаше списък на нещата, които трябваше да свърши, конкретни стъпки в конкретни моменти, дори думи и изречения, които беше запомнила наизуст в случай, че нещо се обърка изцяло и Верхик престане да й се подчинява. Бе спала 2 часа, а останалото време черта графики и планове в големия си тефтер. Ако умреше, нямаше да е от липса на подготовка. Не можеше да се довери напълно на Гавин Верхик. Той беше служител на организация, която понякога действаше по свои собствени правила. Получаваше заповеди от човек, когато обвиняваха в параноя и купища гадни номера. Шефът му докладваше на президент, чиято администрация се ръководеше от глупаци. Президентът имаше богати мръсни приятели, които му даваха много пари. Но в този момент, миличка, няма на кого други го да се довериш. След 5 дни и 2 твърде близки допира с смъртта май свиваше платна. Ню Орлианс бе загубил привлекателността си. Тя се нуждаеше от помощ и ако трябваше да разчита на ченгета, ФБР не беше по-лошо от другите. 11.45. Плати кафето, изчака една вълна купувачи и тръгна след тях. В магазина, където нейният приятел трябваше да се появи след 10 минути, имаше десетина души. Тя влезе в една книжарница 2 врати по-надолу. Наоколо имаше поне 3 магазина, където можеше да се скрие и да наблюдава входа на Френчманс Бенд. Избра си книжарницата, защото продавачките не те притесняваха и купувачите можеха да се мотаят тук спокойно. Първо прегледа списанията, а когато останаха още 3 минути, зае позиция между 2 рафта с готварски книги и зачака Гавин. Томас казваше, че той винаги закъснява. 1 час му беше малко, но тя щеше да му даде 15 минути, а после да си тръгне. Бяха се уговорили точно за 12 и той се появи. Черна риза, червена бейсболна шапка, сгънат вестник. Беше малко по-слаб, отколкото си го представяше, но можеше да свали още няколко кила. Сърцето й заби силно. Успокой се, заповяда си тя. За Бога, успокой се. Тя вдигна една готварска книга пред лицето си и надзърна над нея. Косата му беше прошарена, а кожата матова.
Очите бяха скрити зад слънчеви очила. Той се въртеше и изглеждаше ядосен. Както гласът му по телефона. Премяташе вестника от ръка в ръка, местеше тежестта си от крак на крак и се оглеждаше нервно. Не беше лош, хареса и как изглежда. Имаше нещо уязвимо, непрофесионално във външния му вид, което подсказваше, че и него го е страх. След 5 минути той мина през вратата, както му бе наредено, и се отправи към дъното на магазина. Камел бе обучен да приема смъртта. Бе я усещал близо до себе си твърде много пъти, но никога не се бе страхувал. А след 30 години очакване на тази смърт нищо, абсолютно нищо не можеше да го накара да се почувства напрегнат. Сексът до някъде го възбуждаше и това беше всичко. Нервничането беше преструвка. Резките движения бяха съзнателно имитирани. Бе преживял доста сблъсъци с хора почти толкова талантливи, колкото него, и, естествено, щеше да се справи с това малко рандеву с някакво отчаяно дете. Той се заби сред якетата и се помъчи да изглежда нервен. В джоба си имаше кърпичка, защото изведнъж бе простинал и гласът му бе спаднал и одрезгавял. Бе изслушал записа 100 пъти и бе сигурен, че ще докара интонацията, ритъма и лекия акцент на Средния Запад. Но Верхик говореше малко по-носово, ето защо се появи и тая кърпичка за настинката. Беше му трудно да остави някой да го доближи от към гърба, но знаеше, че трябва. Не я видя. Тя стоеше зад него, много близо при това, когато каза в ухото му. Гавин. Той подскочи и се обърна. Тя държеше бяла панамена шапка и говореше на нея. Дарби. Реагира мигновено той и измъкна кърпичката, за да кихне в нея. Косата й беше златиста на цвят и по-къса от неговата. Той кихна и се закашля. Хайде да се махаме от тук, рече той. Не ми харесва твоята идея. На Дарби също не й харесваше. Беше понеделник и колегите й си гледаха уроците в аудиторията, а тя висеше тук, дегизирана до неузнаваемост, и си играеше на разузнавач и стоя човек, който можеше да я убие с действията си. Само прави каквото ти кажа, ако обичаш. Къде се разболя? Той кихна в кърпичката и заговори съвсем тихо. Гърлото явно го болеше. Снощи. Засилих много климатичната. Хайде да се махаме от тук. Върви след мен. Те излязоха от магазина. Дарби го хвана за ръка и двамата забързаха надолу по стъпалата, водещи към крайбрежната алея. Видя ли някой от тях? Запита той. Не, още не. Но съм сигурна, че са наблизо. Къде, по дяволите, отиваме? Гласът му беше дрезгав. Крачеха по настилката от дървени летви, всъщност почти тичаха. Говореха, без да се поглеждат. Само върви с мен. Много бързаш, Дарби. Ще събудим подозрение. Намали малко. Слушай, това е лудост. Нека да се обадя по телефона и ще бъдем в безопасност. На сигурно място. Мога да осигуря 3 агенти до 10 минути. Звучеше убедително. Нещата се развиваха отлично. Те се държаха за ръце, тичаха, за да спасят живота си. Не, понамали ход тя. По алеята имаше много хора. Пред туристическото корабче се бе събрала опашка. Те застанаха на края. Какво, по дяволите, означава това? За всяко нещо ли ще мърмориш? Почти прошепна тя. Да, особено за глупости, а сега вършиш глупости. Да не би да се качваме на този кораб? Да. Защо? Кихна отново той, после се разкашля неудържимо. Можеше да я ликвидира с една ръка, но навсякъде наоколо имаше хора. Отпред, отзад. Той се гордееше много с чистотата на работата си, а тук щеше да стане голяма мръсотия. Качи се на кораба, играй и по свирката още няколко минути, виж какво ще стане. Щеше да я изведе на горната палуба, да я убие, да я хвърли в реката и после да започне да вика. Още едно случайно падане. Ужасна трагедия. Можеше и да мине. Ако не, той беше търпелив. Щеше да е мъртва след час. Гавин беше голямо мрънкало, така че продължавай да мрънкаш. Защото колата ми е на 1,5 км нагоре по реката. Ще стигнем там след 30 минути, обясни тя тихо. Слизаме от корабчето, качваме се и колата и изчезваме. Опашката почна да се придвижва напред. Не обичам корабите. Става ми лошо. Опасно е, Дарби. Той се закашля и се огледа наоколо като човек, когато преследват. Отпусни се, Гавин. Всичко ще е наред. Камел придърпа панталоните си. Бяха 90 см в талията и под тях имаше 8 чифта спортни гащета.
Фланелката беше най-големият номер и вместо 75 кила, той можеше да заблуди, че тежи 95, там някъде. За сега номерът минаваше. Бяха стигнали почти до стълбичката на кораба. Не ми харесва тая работа, промърмори така, че тя да го чуе. Я млъквай, ако обичаш, отряза го Дарби. Мъжът с пистолета стигна тичешком до края на опашката и си проби път между туристите с техните чанти и фотоапарати. Бяха се наблъскали плътно един до друг, като че ли разходката по тая река беше най-великото пътешествие на света. Бе убивал и преди, но никога пред толкова хора. Виждаше тила и през тълпата. Той отчаяно си проправи път. Неколцина го изругаха, но това въобще не можеше да го спре. Пистолетът беше в джоба му, но щом наближи момичето, той го измъкна и го допря до десния си крак. Тя почти стигна стълбата, скоро щеше да се качи на кораба. Той разбута хората с все сила, а няколко направо изтласка настрани. Те запротестираха шумно, но изведнъж видяха пистолета и започнаха да крещят. Тя и мъжът се държаха за ръце. Мъжът не спираше да говори. Тъкмо щяха да стъпят на стълбата, когато той изблъска и последния човек пред себе си и светкавично прилепи пистолета в основата на черепа, точно под червената бейсболна шапка. Стреля веднъж, а хората наоколо закрещяха и се хвърлиха на земята. Гавин падна тежко на стъпалата. Дарби извика и отстъпи ужасено назад. Ушите й пищяха от изстрела, чуваше викове, виждаше хора да сочат нещо. Мъжът с пистолета тичаше бързо към редицата магазини и тълпата пред тях. Някакъв здравеняк с камера викаше след него. Дарби видя как след миг убиецът изчезна. Може и да го беше срещала преди, но сега в главата й бе хаос. Тя се разписка истерично. Той има пистолет. Извика една жена близо до кораба и тълпата се отдръпна от Гавин, който се бе надигнал на четири крака и държеше малък пистолет в дясната си ръка. Заклати се безпомощно напред-назад като бебе, което се опитва да пълзи. От брадата му струеше кръв и се стичаше на локва под лицето му. Главата му се люлееше до сами дъските. Очите бяха затворени. Той се придвижи напред няколко педи и сега коленете му бяха в тъмно-червената локва. Струпалите се наоколо хора се отдръпнаха още по-назад, ужасени от гледката, която представляваше този смъртно ранен човек, борещ се с неизбежния край. Той се заклати и се люшна отново напред, не знаеше къде отива, но искаше да се движи, да живее. Започна да крещи, да вие високо от болка на непознат за Дарби език. Кръвта изтичаше, струеше от носа и брадичката му. Стенеше на своя странен език. Двама моряци от екипажа на кораба стояха до стълбата, но не смееха да мръднат. Пистолетът ги притесняваше. Една жена заплака, след нея друга. Дарби отстъпи още крачка назад. Египтянине, каза дребна мургава жена. Новината не направи никакво впечатление на тълпата, която беше като хипнотизирана. Той залитна напред и се хвърли към края на пътеката. Пистолетът падна във водата. Мъжът се свлече по корем, а главата му увисна надолу и почти докосна водата. Разнесоха се викове и двама полицаи се спуснаха към него. Стотина души се заблъскаха напред да видят умрелия. Дарби продължи да отстъпва, после успя да се промъкне през стълпилите се любопитни. Ченгетата щяха да задават въпроси и тъй като не можеше да им отговори, предпочиташе да не приказва. Чувстваше се слаба, нужно и бе да седне, да помисли. Навътре имаше ресторант за морски деликатеси. На обяд винаги беше пълен, но тя намери туалетните, заключи вратата и седна на чинията. Малко след като се стъмни, напусна ресторанта. Хотел Уестин се намираше на две преки от тук и тя се надяваше да стигне до него, без някой да я застреля на тротуара. Беше с други дрехи, върху които бе облякла нов черен шлифер. Омръзна и да харчи толкова пари за дрехи, които ще хвърли. Беше и писнало от много неща. Стигна до хотела на един дъх. Свободни стаи нямаше, тя седна в добре осветеното фоайе и прекара около час на чаша кафе. Беше време да се бяга, но не биваше да се действа прибързано. Трябваше да помисли. А може би мислеше прекалено много. Може би сега я вземаха за прекалено мислеща и действаха по съответния начин. Тя излезе от хотела, стигна до Пойдрас и махна на едно такси. На кормилото се беше свил възрастен негър. Трябва да ида до Бата на Руш, каза тя. За Бога, кукло, това е много път. Колко? Попита бързо тя. Той се замисли за миг. 150. Тя се плъзна на задната седалка и хвърли две банкноти през облегалката. Ето ти 200.
Карай колкото можеш по-бързо и гледай в огледалото. Може да ни следят. Той изключи брояча и набута парите в джобчето на ризата си. Дарби легна на задната седалка и затвори очи. Не беше особено интелигентен ход, но с правене на много сметки далеч не се стигаше. Старецът караше бързо и след няколко минути бяха на магистралата. Пищенето в ушите й беше спряло, но все още чуваше изстрела и го виждаше да се люлее напред-назад на четири крака, мъчейки се да поживее още един миг. Томас го бе нарекал веднъж холандец Оверхик, но после беше казал, че спрели да му викат така, след като завършили университета и станали сериозни адвокати. Холандецът Оверхик не беше египтянин. Бе успяла да зърне убиеца му, докато бягаше. Сякаш и беше нещо познат. Той бе хвърлил един поглед надясно, докато тичаше, и нещо в главата й прещрака. Но тогава тя пищеше и беше в истерия, и всичко бе като в мъгла. Всичко бе мъгла. На половината път към бата на Руж Дарби заспа дълбоко. 26. Директор Войлс стоеше зад кожения въртящ се стол. Беше си свалил сакото, а повечето от копчетата на измърсената и смачкана риза бяха разкопчани. Беше 9 вечерта, а съдейки по ризата му, бе прекарал в кабинета поне 15 часа. Явно нямаше никакво намерение да си ходи. Той притисна ухо до слушалката, после измърмори някакви нареждания и затвори. К. О. Луис седеше от другата страна на бюрото. Вратата беше отворена, лампите светеха. Никой не си тръгваше. Цареше мрачно настроение, говореше се шепнешком, на групички. Беше Ерик Ист, отпусна се на стола си Войлс. Там е от около 2 часа. Току-що са свършили с аутопсията. Гледал е, била му първата. Единичен куршум в дясното слепоочие, но смъртта е настъпила преди това от единичен удар по втория и третия прешлен. Били са направо натрошени на парченца. По ръцете му няма обгаряния от барут. Друг удар е наранил тежко ларинкса, но не е причина за смъртта. Бил е гол. Станало е приблизително между 10 и 11 с нощи. Кой го е намерил? Попита Луис. Камериерките влезли сутринта около 11. Ще съобщиш ли на жена му? Да, разбира се, отвърна Луис. Кога ще докарат трупа? Ист каза, че ще са готови след няколко часа, та сигурно ще пристигне тук до към 2 сутринта. Кажи, че ще направим каквото пожелае. И че утре изпращам 100 агенти да покрият целия град. Обещай, че ще пипнем най-скоро убиеца и тъй нататък. Никакви следи ли няма? Вероятно няма. Ист каза, че са в стаята от 3 следобед и че работата е свършена твърде чисто. Вратата не е разбивана. Няма признаци за съпротива. Нищо, за което да се хванем, но все пак е още рано. Войлс потърка очи и се замисли. Как може да иде просто на погребение и да вземат да го убият? Попита Луис. Мъчил се е да надуши нещо за оная работа с досието. Един от агентите ни, казва се Карлтън, споменал на Ист, че Гавин се опитвал да намери момичето и че момичето му се обадило, и че може би щял да има нужда от помощ да я прибере при нас. Карлтън говорил с него няколко пъти и му дал имената на няколко студентски кафенета и кръчми в града. Това било всичко, казва той. И още, че той самият, Карлтън де, малко се поразтревожил, че Гавин навсякъде размахвал картичка на ФБР. Казва, че го помислил за тъпак. Някой виждал ли е момичето? Вероятно е мъртва. Наредих на отдела в Нью Орлианс да я открият, ако е възможно. Това нейно досие трепе хора наляво и надясно. Кога ще го вземем насериозно? Войлс кимна към вратата и Луис стана да я затвори. Директорът се изправи отново, запука кокълчетата си и започна да мисли на глас. Налага се да си вържим добре гащите. Струва ми се, че трябва да отделим поне 200 агенти за тая работа и както и да се съдираме от бачкане, всичко да се върши в пълна тайна. Има нещо тук, Луис, нещо наистина гадно. Но в същото време обещах на президента, че няма да се намесваме. Той лично ме помоли да преустанови работата по версия Пеликан и аз казах да, до някъде и защото от началото я бяхме приели като шега. Войлс се усмихна криво. Аз, естествено, направих запис на разговора, в който ме моли да се откажа. Сигурен съм, че той и Кол записват всичко на радио с половин километър от Белия дом, така че защо аз да не мога да го направя? Бях си сложил най-хубавото микрофонче и вече прослушах записа. Чисто и ясно като камбанка. Нещо не те разбирам. Много е просто. Хвърляме се и почваме луди проверки.
Ако сведенията се потвърдят, хващаме престъпниците, получаваме обвинителния акт и всички са щастливи и доволни. Но няма да е толкова лесно, особено както бързаме. Междувременно оня идиот и Кол отсреща не подозират нищо за разследването. Ако пресата по души и досие Пеликан излезе на бял свят, ще направя всичко възможно страната да узнае, че президентът ни е наредил да се откажем, защото става дума за негов приятел. Това ще го свърши, захили се Луис. Да, Кол ще пропикае кръв, а президентът повече няма да се съвземе. Изборите са до година. Харесва ми, Дентън. Но първо трябва да разплетем онова нещо. Дентън закрачи бавно зад стола и събу обувките си, с което стана още по-нисък. Няма да оставим камък непреобърнат, Луис, но не ще е лесно. Ако е Матис, тогава насреща си имаме един баснословно богат човек, съставил сложен план и наел много добри професионалисти да убият двама съдии. Тези хора не говорят и не оставят следи. Явиш нашия приятел Гавин. Ще загубим 2000 часа да се ровим в оня хотел и се обзалагам на каквото щеш, че няма да открием и следа от някаква свястна улика. Точно като при Розенбърг и Дженсън. И при Калахан. И при Калахан. И вероятно при момичето, ако някога намерим тълпай. Чувствам се до някъде отговорен, Дентън. Гавин дойде при мен в четвъртък сутринта, след като беше научил за Калахан, а аз не му обърнах внимание. Знаех, че ще ходи там, но просто не обърнах внимание. Слушай, съжалявам, че е мъртъв. Беше чудесен юрист и ми беше предан. Ценя това. Вярвах на Гавин. Но го убиха, защото си напъха носа където не трябва. Не беше негова работа да се прави на ченге и да се мъчи да открие момичето. Луис се надигна и се протегна. По-добре да ида при мисис Верхик. Какво да й кажа? Кажи, че прилича на опит за обир чрез взлом, от полицията не са съвсем сигурни, още разследват, ще знаем повече утре и прочее. Кажи, че съм покрусен и че ще направим каквото тя пожелае. Шофьорът на Кол отби рязко до тротуара, за да даде път на надулата сирените линейка. Лимузината се носеше безцелно из града, както обикновено ставаше, когато Кол и Матю Бар се срещаха, за да си говорят за истински мръсни неща. Двамата се бяха отпуснали на задната седалка и Кол надигаше чашата с минерална вода, а Бар – половин литрова бутилка бира, купена от магазин с намалени цени. Никой не обърна внимание на линейката. «Трябва да науча какво знае Грантам», настояваше Кол. Днес се е обадил на Зикман, на помощника на Зикман Трандел и на Нелсън Деван, един от многото ми бивши помощници, който сега работи в предизборния комитет. И това са хората, за които знам. Само в един ден. Явно се е запалил по това досие. Дали го е виждал? Колата тръгна отново. Не. Изобщо нищо не е виждал. Ако знаеше какво има в него, нямаше толкова да се натиска. Но, по дяволите, той е чул за него. Добър е. От години го наблюдавам. Изглежда умее да се движи по сянката и има доста богата мрежа от най-различни източници. Написал е някои големи щуроти, но обикновено е безупречно точен. Тъкмо това ме притеснява. Той е упорит, а в тая история е подушил, че ще се лее кръв. Бар отпи от бирата. Естествено, недискретно е да питам какво има в досието. Не питай. Толкова е секретно, че е чак страшно. Тогава откъде е чул Грантам за него? Идеален въпрос. Точно това искам да разбера и аз. Как е научил и колко знае? Кои са му източниците? Къде са? Обработихме телефона му в колата, но в апартамента още не сме били. Защо не? Тази сутрин едва не ни хвана чистачката му. Ще опитаме утре пак. Гледай да не ви спи път, Бар. Не забравяй Уотергейт. Ония бяха аматьори, Флетчер. А ние сме много печени. Точно така. Значи кажи ми дали ти и твоите много печени хора можете да уредите да се подслушва телефонът на Грантам във вестника. Ти да не си луд. Обърна се намръщено към него Бар. Невъзможно. Там по всяко време има хора. Имат и охрана. Както си му е редът. Но може да стане. Свърши си го ти, Кол. Щом толкова знаеш, направи си го сам. От тебе искам да почнеш да мислиш как може да стане, ясно ли е? Само си напъни мозъка. Добре де. Всъщност, вече съм мислил по въпроса. Не може да стане. Кол се развесели от този отговор, а усмивката му още повече раздразни Бар. Лимузината навлезе в центъра на града. Обработете апартамента му, нареди Кол.
Искам да ми се докладва два пъти дневно за всичките му телефонни разговори. Колата спря и Бар слезе. 27. Утро на площад Дюпон. Беше доста хладно, но поне наркоманите и травеститите още не се бяха надигнали, потънали в унес в малките си извратени светове. Няколко пияници лежаха наоколо като изхвърлени от водата клони. Но слънцето вече грееше и той се чувстваше в безопасност, пък и в края на краищата още бе агент на ФБР и под мишницата си имаше припасен пистолет. От кого трябваше да се страхува? Не го беше използвал 15 години и рядко напускаше службата, но страшно би му харесало да го измъкне и да дръпне спусъка. Казваше се Троуп, специален помощник на мистер Войлс. Толкова специален, че никой освен него и мистер Войлс не знаеше за тия малки тайни срещички с Букър. Букър от ЦРУ. Той седна на кръглата пейка с гръб към Нюхампшир Авеню и разтвори пакета с закуската, купена от магазина, банан и малко кексче. Погледна часовника си. Букър никога не закъсняваше. Троуп винаги идваше пръв, 5 минути след това се появяваше Букър, говореха ясно и точно и Троуп си тръгваше пръв, след него, Букър. И двамата бяха дребни служители, но много близо до шефовете си, на които от време на време им писваше да се мъчат да отгаднат какво, по дяволите, прави другият или може би просто искаха да разберат нещо по най-бързия начин. Истинското му име беше Троуп и той се зачуди дали Букър не е псевдоним. Най-вероятно, Букър беше от ЦРУ, а тия момчета ги друсаше такава параноя, че сигурно и секретарките им използваха фалшиви имена. Той отхапа от банана. Ами да, 100 на 100 имаха по 3-4. Букър мина по край фонтана с голяма бяла чаша кафе в ръка, огледа се, после седна до приятеля си. Войлс бе пожелал тая среща, затова пръв заговори Троуп. Загубихме един човек в Ню Орлианс, каза той. Букър обхвана чашата с две ръце и отпи глътка. Той сам се набута между шамарите. Даде, ама все пак е мъртъв. Вие бяхте ли там? Да, но не знаехме, че той е пристигнал. Бяхме наблизо, но само наблюдавахме. Какво правеше той там? Троуп разви студеното кексче. Не знаем. Отишъл за погребението, помъчил се да намери момичето, попаднал на някой друг и ето резултата. Той налапа последното парче от банана. Дойде ред и на кекса. Чиста работа, нали? Букър свира мене. Какво ли знаеше ФБР и РТО за това как се убиват хора? Добре беше. Твърде мижав опит да мине за самоубийство, доколкото чух. Той пак надигна чашата с горещото кафе. Къде е момичето? Запита Троуп. Загубихме я на летището. Може би е в Манхатън, но не сме сигурни. Търсим я. И те я търсят. Троуп също отпи от кафето си. Беше изстинало. Сигурен съм, че я търсят. Двамата се загледаха в един пияница, който се залюля и падна от пейката. Главата му се удари първа в земята, но той вероятно нищо не усети. Само се претъркули. Началото му имаше кръв. Букър погледна часовника си. Тези срещи бяха винаги много кратки. Какви са плановете на мистер Войлс? О, почва здраво разследване. Изпрати 50 души с нощи, днес ще ги последват още. Не обича да губи хора, особено пък когато лично ги познава. А ония в Белия дом? Няма да им каже, а те може и да не разберат. Знаят ли нещо? Познават Матис. При тези думи Троуп се поусмихна лекичко. Къде е мистер Матис? Неизвестно. В последните 3 години не са го виждали много-много в щатите. Притежава поне половин дузина къщи в още толкова страни, има самолети и кораби, така че кой може да каже къде е сега? Троуп изяде кексче, той напъха опаковката в хартиената торба. Това досие му разгонва фамилията, нали? Разкошно е. Ако беше запазил самообладание, никой нямаше да му обърне внимание. Но той взе, че откачи, почна да избива хора и колкото повече убива, толкова по-правдоподобно изглежда съдържанието му. Троуп си погледна часовника. Срещата продължаваше прекалено дълго, но пък чуваше такива хубави неща. Войлс казва, че може би ще имаме нужда от помощта ви. Готово, кимна Букър. Само че ще е доста трудно. Първо, вероятният извършител е мъртъв. Второ, вероятният възложител се изплъзва много умело. Имало е отлично подготвен заговор и заговорниците са изчезнали. Ще се помъчим да открием Матис. А момичето? Да, и нея. Ще се опитаме. Какво ли си мисли тя? Как да оцелее? Не можете ли да я приберете?
Не. Не знаем къде е, а не можем да отмъкваме обикновени граждани от улицата просто е и така. В момента тя не вярва на никого. Не мога да я обвинявам, изправи се с кафето и празната хартиена торба тръп. Тръгна си, без да се сбогува. Грантам вдигна неясната снимка, дошла по факса от Феникс. Първи курс в университета на Аризона, 20 годишна, страшно привлекателна. След като завършила с отличие училище в Денвър, записала биология. Грей се обади на 20 души на име шоу в Денвър и накрая се отказа. Вторият факс му изпрати кореспондентът на Associated Press в Нью Орлианс. Представляваше фотокопия на снимката и при постъпването в Тулейн. Косата беше по-дълга. Някъде по средата на университетския годишник той бе открил и друга снимка на Дарби Шоу, с кутийка диетична кола в ръка на някакъв студентски пикник, облечена в широк пуловер и избелели джинси, които плътно прилепваха по тялото й. Ставаше ясно, че снимката е сложена вътре от някой нейн обожател. Приличаше на корица навък. Тя се усмихваше на някого или нещо. Зъбите й бяха безупречни, лицето излъчваше топлота. Грей закачи тая снимки на малката дъска от корк до бюрото си в редакцията. Имаше и четвърти факс, с снимката на Томас Калахан. Просто за сведение. Грей вдигна крака на бюрото. Бе станало почти 9:30, вторник. Залата жужеше и се люлееше, сякаш в нея бяха избухнали добре организирани улични вълнения. През последните 24 часа бе навъртял 80 телефонни разговора и насреща нямаше нищо, освен 4 снимки и куп формуляри за финансиране на предизборна кампания. Не можеше да стигне до никъде, а и защо ли трябваше да се напъва? Тя щеше да му каже всичко. Той прелисти собствения си вестник и видя материала за Гавин Верхик и загадъчния му край. Телефонът иззвъня. Обаждаше се Дарби. Видя ли Вашингтон Пост? Аз го списвам, нали знаеш? Тя не беше в настроение за любезни разговори. Материала за адвоката от ФБР, убит в Нью Орлианс, видя ли го? Точно го чета. Има ли някаква връзка с тебе? Би могло и така да се каже. Слушай внимателно, Грантам. Калахан даде досието на Верхик, който беше най-добрият му приятел. В петък Верхик дойде в Нью Орлианс за погребението. Говорих с него по телефона в събота и неделя. Искаше да ми помогне, но аз се оплаших. Решихме да се срещнем вчера по обяд. Верхик е бил убит в стаята си около 11 вечерта в неделя. Запомни ли до тук? Да, всичко. Верхик не дойде на срещата. Естествено, бил е вече мъртъв. Оплаших се и напуснах града. Сега съм в Ню Йорк. Добре. Грантам пишеше трескаво. Кой е убил Верхик? Не знам. Има и много други неща в тая история. Изчетох Вашингтон Пост и Нью Йорк Таймс от първа до последна страница и не видях нищо за едно друго убийство в Нью Орлианс. Беше убит мъжът, с когото говорих и за когото си мислех, че е Верхик. Историята наистина е дълга. Така изглежда. Кога ще я чуя и аз тая дълга история? Кога можеш да дойдеш в Нью Йорк? До обяд съм там. Това ми е малко бързо. Дай, да кажем например, утре. Ще ти се обадя утре по това време с конкретни инструкции. Трябва да бъдеш внимателен, Грантам. Той изгледа с възхищение джинсите и ослепителната усмивка на корковата дъска. Викай ми, Грей, моля те. Не, Грантам. Няма значение. Някои твърде силни хора се боят от онова, което знам. Ако ти го кажа, може да те убие. Видях много трупове, Грей. Чух бомби и изстрели. Вчера пред мен пръснаха мозъка на един човек и нямам представа кой е той и защо го убиха, освен че знаеше за досието. Мислех, че ми е приятел. Поверих му живота си и той бе застрелян пред 50 души. Докато го гледах как умира, ми хрумна, че може би не ми е приятел. Прочетох вестника тази сутрин и осъзнах, че въобще не ми е бил приятел. Кой го уби? Ще говорим за това, като дойдеш. Добре, Дарби. Трябва да уточним един малък проблем. Ще ти кажа всичко, което знам, но няма да използваш името ми. Изобщо. Написах достатъчно, за да убият поне 3 души, и съм сигурна, че аз съм следващата. Но не искам повече неприятности точно сега. Ще бъда неизвестният източник, ясно ли е, Грей? Съгласен. Доверявам ти се прекалено и сама не знам защо. Ако нещо почне да ме съмнява, изчезвам веднага. Давам ти дума, Дарби. Кълна се. Струва ми се, че правиш грешка. Това не ти е обикновеното журналистическо разследване.
Сега може да те убият. Ония същите, които убиха Розенбърг и Дженсън ли? Да. Знаеш ли кой уби Розенбърг и Дженсън? Знам кой е пратил да ги убият. Знам името му. Знам какъв бизнес върти. Знам какви политически убеждения има. И ще ми го кажеш утре. Ако съм още жива. Настъпи дълга пауза, в която и двамата се мъчеха да измислят нещо подходящо, за да продължат. Може би трябва да говорим веднага, предложи накрая той. Може би. Но ще ти се обадя утре. Грантам затвори и за момент се взрязва с Хита в неясната снимка на тази тъй красива студентка по право, която беше убедена, че ще умре. За секунда си представи, че е храбрият рицар, който ще спаси красавицата. Тя беше на 20 и няколко, харесваше по-възрастни мъже, както показваше снимката на Калахан, и изведнъж сега му се доверяваше изцяло, само на него. Той щеше да оправдае доверието. И да я защити. Кортежът от коли напускаше бавно града. След един час трябваше да произнесе реч в Колидж парк и затова сега се бе отпуснал в лимузината по Риза и четеше онова, което Мабри бе сътворил. От време на време поклащаше глава и надраскваше нещо в полето. Обикновено подобно пътуване означаваше едно приятно разнообразие, излизаш от града, отиваш в едно чудесно университетско градче и изнасяш пред студенти и професори вдъхновена и съвсем несериозна проповед. Но сега нещо не се получаваше. Кол седеше до него. Началникът на кабинета по правило избягваше тези пътувания. Обожаваше моментите, когато президентът го няма в Белия дом и той командва всичко. Но сега трябваше да поговорят. Дойде ми до гуша от речите на Мабри, отпусна се безсилно назад президентът. Всичките звучат по един и същи начин. Кълна се, че ги говорих тия неща миналата седмица, на сбирката на ротарианците. За сега с по-добър не разполагаме, но аз продължавам да търся, отвърна Кол, без да вдигне глава от записките си. Бе прочел речта, не беше чак толкова лоша. И все пак Мабри пишеше вече 6 месеца и идеите му започваха да се изчерпват. А и Колта и тъй искаше да го изгони. Какво четеш? Погледна към него президентът. Съкратеният списък. Кои останаха? Сайлър Спенс, Уотсън и Калдерон. Кол обърна страницата. Страшен избор, Флетчер, няма що. Една жена, един черен и един кубинец. Какво е станало с белите мъже, бе? Казах, струва ми се, че искам млади бели мъже. Млади, твърди съди и консерватори с безупречно минало и бляскаво бъдеще. Не казах ли така, а? Те трябва да бъдат и одобрени, шефе, продължи да си чете Кол. Ще накараме да ги одобрят. Ще извивам ръце, докато не счупя някоя, но ще ги одобрят. Ти разбираш ли, че 9 от всеки 10 бели мъже в тая страна гласуваха за мен? 84%. Точно така. И какво им е лошото на белите мъже? Тук не става въпрос за покровителство на отделна група, шефе. Как да не става? Точно за това става въпрос, просто и ясно. Аз се отплащам на приятелите и наказвам враговете. Така се оцелява в политиката. Танцуваш с тези, които са те довели на дансинга. Не мога да повярвам, че искаш някаква си жена и един негър. Нещо си взел да омекваш, Флетчер. Кол продължи да обръща страниците. Беше ги чувал тия неща и преди. Повече се притеснявам за изборите, рече тихо той. Аз да не би да не се притеснявам. Толкова азиатци и латиноамериканци, и жени, и черни съм назначил, че човек би ме взел за някой демократ. Подяволите, Флетчер, какво им е лошото на белите хора? Слушай, не може да няма поне 100 добри, квалифицирани съди и консерватори в тая страна, нали така? Защо не ми намериш двама, само двама, които да приличат на мен и да мислят като мен? За вас гласуваха 90% от кубинците. Президентът захвърли речта на седелката и грабна сутрешния вестник. Добре де, дай да го видим тоя Калдерон. Колко е годишен? 51. Женен, с 8 деца, католик, от бедно семейство, пробил си сам път, завършил Йейл, много солиден човек. И много консервативен. Никакви петна, никакви срамни истории в семейството. Безупречен, с изключение на това, че преди 20 години се е лекувал за алкохолизъм, от тогава не пие. Пълен въздържател. Някога да е пушил наркотици. Отрича подобно нещо. Харесва ми. Президентът четеше първата страница. И на мен. Правосъдието и ФБР са проверили всичко, чист е. Сега Сайлър Спенс ли искате или Уотсън?
Що за име е Сайлър Спенс? Искам да кажа, какви са тия жени, дето си слагат тирета в имената? Какво щеше да стане, ако тя се казваше Сковински и се омъжеше за човек на име Левондовски? Щеше ли еманципираната й душичка да продължава да държи тя да прекара живота си като Гуендолин Сковински Левондовски? Я не ме разсмивай. Никога няма да назнача жена с тире в името. Вече сте го правили. С коя, за Бога? С Кей Джонс Руди, посланник в Бразилия. Тогава я отзовете и я уволнете. Кол успя да се усмихне криво и остави папката на седалката. После се загледа през прозореца. Щяха да решат въпроса с номер 2 по-късно. Калдерон му беше сигурен, а той искаше Линда Сайлър Спенс, така че сега щеше да занатиска за черния и президентът щеше да предпочете жената. Елементарна манипулация. Струва ми се, че трябва да изчакаме още 2 седмици, преди да оповестим новите кандидатури, обади се след малко той. Както искаш, измърмори президентът и се зачете в някаква статия на първа страница. Ще ги оповести, когато е готов, независимо от графика на Кол. Още не беше съвсем убеден, че трябва да ги съобщава едновременно. Съдията Лотсън е един много консервативен черен правник, който е пословичен с твърдостта си. Би бил идеален за този пост. Не знам, отвърна уклончиво президентът и зачете за Гавин Верхик. Кол бе видял материала на втора страница. Бяха открили Верхик мъртъв в хотел Хилтън в Ню Орлианс. Смъртта бе настъпила при доста странни обстоятелства. Според вестника официалното становище на ФБР бе, че не е знаело нищо и не може да каже защо Верхик е бил в Ню Орлианс. Директорът Войлс бе много натъжен. Прекрасен, лоялен служител и прочее. Президентът прелисти вестника. Нашият приятел Грант там нещо си трае. В момента рови. Струва ми се, че е чул за досието, но просто не може да се докопа до него. Обажда се на всичко живо в града, но не знае за какво да пита. Е, аз вчера играх голф с Гмински, заяви самодоволно президентът. Той ме уверява, че всичко е под контрол. Поприказвахме си най-задушевно, докато играехме. Той е много вързан, хич не го бива да удря топката. Всъщност беше направо смешно. Кол никога не бе хващал стик за голф в ръце и мразеше празноглавото дрънкане за точки, топки, дупки и тям подобни. Мислите ли, че Войлс прави някакви разследвания на юг? Не. Даде ми дума, че няма да рови. Не, че му вярвам, но Игмински не спомена нищо за него. Нима на Игмински вярвате. Стрелна го с очи Кол и се намръщи. Ни най-малко. Но ако знаеше нещо за оная история, мисля, че щеше да ми каже. Президентът не довърши. Усети, че думите му звучат прекалено наивно. Кол изръмжа в знак на несъгласие. Те прекосиха река Анакостия и навлязоха в окръг Принц Джордж. Президентът взе отново речта и се загледа през прозореца. 2 седмици след убийствата рейтингите още бяха над 50%. Демократите нямаха конкретен кандидат, който да вдига достатъчно шум. Той самият ставаше все по-силен и по-силен. Америка бе уморена от наркотици и престъпност, от крясъците и вечните искания на разни малцинства, от идиотите либерали, които тълкуваха конституцията в полза на престъпниците и екстремистите. Бе настъпил неговият звезден миг. 2 кандидатури за Върховния съд едновременно. Наследството, което щеше да остави за поколенията. Той се усмихна на себе си. Каква прекрасна трагедия! 28. Таксито спря рязко на ъгъла на 5-то авеню и 52-та улица и Грей, изпълнявайки точно указанията, бързо плати и скочи навън с чанта в ръка. Колата зад тях бибипкаше, някой правеше неприлични жестове и Грей Грант там си помисли, че е прекрасно да се върнеш отново в Ню Йорк. Беше почти 5 след обед и 5-то авеню гъмжеше от пешеходци. Тя сигурно точно това иска, реши Грей. Бе му дала изрични нареждания. Вземаш този и този самолет от летище на Шанел до Ла Гуардия. Вземаш такси до хотел Виста в Световния търговски център. Отиваш в бара, пиеш 1, може и 2, гледаш да не те следи някой, после след час хващаш такси до ъгъла на 5-то авеню и 52-та улица. Движиш се бързо, носиш очила и си отваряш очите на 4, защото, ако някой те е проследил, може да убият и 2 мани. Тя го накара да запише всичко това. Изглеждаше малко глупаво, някак прекалено, но тя имаше глас, с който не можеше да се спори. По-точно не му се искаше. Било чист късмет, че е още жива, каза тя. Повече рискове не искала да поема.
Ако желаял да говори с нея, трябвало да прави това, което му се казва. Той си записа всичко. Проби си път през тълпата и стигна възможно най-бързо до хотел Плаза на 59-та улица, качи се по стълбите, мина през фоайето и излезе на Сентрал Парк Саут. Никой не би могъл да го проследи. Ако и тя беше толкова предпазлива, никой не би могъл да я проследи и нея. По тротуара имаше твърде много хора. Той се насочи към 6-то авеню и забърза още повече. Изгаряше от нетърпение и колкото и да се мъчеше да се владее, възбудата от предстоящата среща ставаше все по-силна. По телефона бе говорила хладнокръвно и логично, но той бе усетил някаква следа от страх и несигурност зад всичко това. Тя е просто една студентка по право и може би не знае какво върши, и вероятно до седмица ще е мъртва, ако не и по-скоро, но при всички положения играта ще се играе по нейния начин. Дръж се, сякаш те следят, бе заповядала тя. След като е оцеляла 7 дни, гонена от кръвожадни псета, той просто трябвало да прави каквото му се казва. Ако обичал. Инструктирала го бе да се шмугне в хотел Сейнт Мориц на ъгъла на 6-то авеню и той това и направи. Бе му запазила стая на името на Уорън Кларк. Той плати в брой и се качи с асансьора до 9-ия етаж. Трябваше да чака. Ще седиш и ще чакаш, бе казала тя. Той стоя до прозореца в продължение на цял час. Сентрал Парк под него бавно потъваше в мрак. Телефонът иззвъня. Мистър Кларк. Запита женски глас. Да. Аз съм. Сам ли дойде? Да. Къде си? 6 етажа по-горе. Вземи асансьора до 18-ия, после слез пеш до 15-ия. Стая 1520. Добре. Сега ли? Да. Чакам те. Той си изми зъбите отново. Приглади косата си и 10 минути по-късно застана пред стая 1520. Чувстваше се като второкурсник на първата си среща. Не се беше вълнувал така от последния футболен мач в гимназията. За Бога, той е Грей Грантъм от Вашингтон Пост и е тръгнал да разследва поредната си история, а тя е само една жена. Я се стегни, приятелю. Грей почука и зачака. Кой е? Грантъм, отвърна той. Ключът щракна и тя бавно отвори вратата. Косата я нямаше, но Дарби се усмихна и момичето от корицата на Вог застана пред него и стисна здраво ръката му. Влез. После затвори и заключи след него. Искаш ли нещо за пиене? С удоволствие. Какво имаш? Вода след. Чудесно. Почерпи ме една чаша. Тя отиде в малката дневна, където телевизорът работеше без звук. Ела тук, извика го Дарби. Той остави чантата си на масата и седна на дивана. Тя стоеше до барчето и за секунда той се възхити на тесните джинси. Без обувки. Прекалено широк памучен пуловер, яката на една страна, отдолу се виждаше през рамката на сутиена. Подаде му чашата с вода и седна на един стол до вратата. Благодаря, рече той. Я ли си? Запита тя. Не ми каза такова нещо. Извинявай, засмя се тя. Много ми се струпа напоследък. Хайде да хапнем нещо тук. Той кимна и се усмихна. Чудесно. Поръчай каквото искаш. Умирам за мазен сандвич с сирене, пържени картофи и студена бира. Идеално. Тя вдигна слушалката и поръча храната. Грантъм отиде до прозореца и загледа светлинките, пълзящи по 5-то авеню. Аз съм на 24. Ти на колко си години? Бе седнала на дивана и отпиваше от ледената вода. Той се настани на стола най-близо до нея. На 38. Един път женен. Разведен преди 7 години и 3 месеца. Без деца. Живея сам с една котка. Защо избра тоя хотел? Имаше свободни стаи и аз ги убедих, че е важно да платя в брой и да не показвам никакви документи. Харесва ли ти? Не е лош. Малко е по-остарял. Не сме тръгнали на почивка, нали знаеш? Добре де, не е лош. Колко време смяташ да изкараме тук? Наблюдаваше го внимателно. Преди 6 години бе публикувал книга с репортажи и макар че беше изчерпана, тя успя да намери един екземпляр в градската библиотека в Ню Орлианс. Сега изглеждаше 6 години по-възрастен от снимката на корицата, но явно с годините ставаше по-хубав. Особено с тия леко посребрени слепоочия. Не знам ти колко ще останеш, каза тя. Моите планове се променят всяка минута. Може да видя някого на улицата и да отлетя за Нова Зеландия. Кога напусна Ню Орлианс? Понеделник вечерта. Взех такси до Батън Руж, там лесно биха могли да ме проследят.
После самолет до Чикаго, където си купих билети за 4 различни града, включително и Бойси, където живее майка ми. Хванах самолета за Лагуардия в последната минута. Струва ми се, че никой не ме проследи. В безопасност си. За момента може би да. Но и двамата ще почнат да ни преследват отново, щом този материал се публикува. Ако, естествено, се публикува. Грей разклати чашата с леда и се взря изпитателно в нея. Зависи какво ще ми кажеш. И също каква част от него може да бъде потвърдена от други източници. Потвържденията са си твоя работа. Ще ти кажа каквото знам, а оттам нататък се оправяй сам. Кога почваме? След вечеря. Предпочитам да говоря на пълен стомах. Нали не бързаш? Разбира се, че не бързам. Разполагам с цяла нощ и цял ден утре, и други ден, и по други. Искам да кажа, ти говориш за най-голямата сензация от 20 години насам, така че докато имаш какво да кажеш, аз съм насреща. Дарби се усмихна и извърна поглед. Точно преди една седмица тя и Томас чакаха на бара в Мутон, за да се освободи масата им за вечеря. Той беше с черно копринено сако, дънкова риза, вълнена червена връзка и избелели памучни панталони. Без чорапи. Ризата беше разкопчана, а връзката разхлабена. Бяха говорили за пътешествието си и за деня на благодарността, и за Гавин Верхик. Той пи много и набързо, и това не беше за пръв път. После Томас се напи и това и спаси живота. Бе преживяла повече, отколкото за година през последната седмица, а сега разговаряше с един обикновен човек, който не желаеше смъртта й. Тя кръстоса крака на масичката. Присъствието му не я притесняваше. Отпусна се. Лицето му казваше, довери ми се. И защо пък не? На кого други го можеше да се довери? За какво мислиш? Запита той. За последната седмица. Дълга беше. Преди 7 дни само си бях една студентка по право, която се скъсваше от напъване да стигне до първото място. А я ме виж на какво приличам сега. Той наистина я гледаше. Опитваше се да се държи равнодушно, не да я зяпа като някой хлапак, но не можеше да откъсне поглед от нея. Косата беше тъмна, много къса и доста стилна, но на него дългият вариант на вчерашния факс повече му харесваше. Разкажи ми за Томас Калахан, рече той. Защо? Не знам. Той е част от цялата история, нали? Да. Ще стигна и до него. По-късно. Добре. Майка ти в Бойси ли живее? Да, но тя не знае нищо. Къде е твоята майка? В Шорт Хилс, Ню Джерси, усмихна се той, сдъвка купче лед и я зачака да заговори. Дарби се бе унесла в мисли. Какво ти харесва в Ню Йорк? Запита накрая тя. Летището. Най-бързият начин да се измъкнеш. Бяхме двамата с Томас тук през лятото. По-горещо е от Ню Орлианс. Изведнъж Гранта му съзна, че пред него не седи просто една красива студентка, а вдовица в траур. Горкото момиче страдаше. И съвсем не се интересуваше от косата, дрехите или пък очите му. Беше много тъжна. По дяволите? Съжалявам за Томас, побърза да изрази съчувствието си той. Няма да питам повече за него. Тя се усмихна, но не каза нищо. Някой почука. Силно. Дарби смъкна рязко краката си от масичката и впи поглед във вратата. После пое дълбоко дъх. Носеха вечерята. Аз ще отворя, рече Грантам. Успокой се. 29. В продължение на векове природата бе водила тиха, но гигантска по мащаби битка по край бреговата ивица на земите, които по-късно щяха да се наричат Луизиана. Битка без външни сили. Битка за територия. Хората се бяха намесили съвсем отскоро. От юг океанът изтласкваше сушата все по-назад със своите приливи, ветрове и наводнения. От север Мисисипи непрестанно изливаше водите си и влачеше наноси, така захранваше блатата с отаечните слоеве, от които растителността там се нуждаеше. Солената вода от Мексиканския залив рушеше брега и съсипваше сладководните мочурища, унищожавайки тревите, които ги спасяваха от изчезване. Реката пък реагираше на свой ред, като изсмукваше половината континент и смъкваше почвата му в долната част на Луизиана. Тя бавно бе създала много делти, всяка от които в крайна сметка се затлачваше с наноси и я принуждаваше отново да променя пътя си. Около тези делти сега се простираха земите с буйна растителност, наречени влажни зони. Беше епична битка, поредица от взаимни отстъпки, яростна борба между различни сили на природата.
С постоянните подкрепления от могъщата река делтите не само удържаха позициите си срещу залива, но и се увеличаваха. Блатата и местността около тях бяха истинско чудо на еволюцията, развивала се по естествен път. Използвайки богатите наноси като храна, те се бяха превърнали в някакъв зелен рай от кипариси и дъбове, гастелаци от тръстики и пепър. Водите гъмжаха от рачета, скариди, стриди, костенурки, камбали, платики, крабове и алигатори. Крайбрежната низина бе чудесно убежище за всякакъв дивеч. Стотици видове мигриращи птици долитаха тук да снасят яйцата си. Това царство на природата бе наистина огромно, безгранично богато, волно и кипящо от живот. Но през 1930 година тук откриха нефт и издевателствата започнаха. Нефтените компании изкопаха 15 000 км канали, за да стигнат до течното злато. Опасаха делтата с разрязващи чувствителната и плът дренажи и ровове. Раздраха блатата на парчета. Пуснаха сонди, бликна нефт и те започнаха да копаят като бесни, за да стигнат до него. По тези канали солената вода от залива навлизаше безпрепятствено навътре и в крайна сметка унищожи блатата. Откакто бе открит нефт по тези места, океанът погълна десетки хиляди декара плодородна земя. Всяка година 150 квадратни километра от Луизиана изчезват завинаги. През 1979 година една нефтена компания направи голям сондаж в Теребон Париж и попадна на находище. Беше обикновен ден на обикновена сонда, но находището се оказа необикновено. Имаше много нефт. Направиха друг сондаж на около 200 метра от него и попаднаха на друго. Пак голямо. Отдръпнаха се на километър и половина назад, пуснаха сондата и се натъкнаха на нещо по-голямо и от първите две. 5 километра по-нататък пак откриха богато находище. Компанията затвори кладенците и започна да обмисля ново създалата се ситуация. По всичко личеше, че са попаднали на огромно нефтено поле. Компанията бе собственост на Виктор Матис, Кейджун, местен жител с смесена кръв, от Лафайет, който бе спечелил и загубил няколко състояния, търсейки нефт в Южна Луизиана. Точно през 1979 той разполагаше с много пари и което бе по-важно, имаше достъп до парите на други хора. Бързо се убеди, че е попаднал на огромно находище. И започна да откупува земята около затворените кладенци. В нефтения бизнес тайните са от жизнено значение, но трудно се опазват. Ама ти знаеше, че ако хвърли прекалено много средства, всички ще се спуснат да копаят като бесни около новата му златна мина. Той беше безкрайно търпелив човек, който добре обмисляше всеки свой ход. Затова огледа нещата от всички страни и се прости с идеята бързо да спечели пари. Реши, че трябва да притежава всичко. Затвори се с адвокатите и съветниците си и заедно изготвиха плана за методичното изземване на земята наоколо, използвайки имената на безброй други компании. Образуваха нови фирми, използваха някои от старите, изкупиха изцяло или частично ония, които се опитваха да се борят, и пристъпиха към завладяването на терени. Хората в бранша познаваха Матис и бяха наясно, че той има пари и може да набави още много. Матис пък знаеше, че те знаят, така че тихичко стовари върху главите на собствениците на Теребон Париж две дозини никому неизвестни фирмички. Този ход се оказа изцяло успешен. Намерението му беше да придобие територията, после да прокопае още един канал през злощастните, обсъдени земи, те неговите хора и съоръжения да стигат до сондите и нефтът да бъде изнасен без много-много суетня и шум. Каналът щеше да е дълъг 50 км и два пъти по-широк от другите. Движението по него щеше да е доста натоварено. Матис беше богат човек и затова, естествено, бе и твърде популярен сред политиците и правителствената бюрокрация. Играеше играта им майсторски и наложеше ли се, щедро раздаваше пари. Обичаше политиката, но мразеше публичните изяви. Страдаше от параноя и предпочиташе осамотението. И докато закупуването на земята вървеше като по ноти, Матис изведнъж остана без пари. В началото на 80-те години в икономиката настъпи спад и другите му сонди спряха работа. Трябваха му много средства и той затърси партньори, които да са готови да ги дадат и да си държат езика зад зъбите. Така че съзнателно прескочи тексаските богаташи, отиде в чужбина и намери някакви раби, които разгледаха картите му и се убедиха, че наистина е попаднал на огромно находище от нефт и природен газ. Те заплатиха за участието си в бъдещото производство и Матис отново разполагаше с много пари.
Той пак подхвърли по нещо тук там и получи разрешение да си пробие път през блатистите низини, обрасли с кипариси и каква ли не екзотична растителност. Нещата постепенно си идваха на мястото и Матис вече усещаше уханието на 1 милиард долара. А може би 2 или 3. И тогава се случи нещо непредвидено. Бе заведено дело за прекратяване на сондажите и прокопаването на канали. Ищецът беше някаква неясна екологична организация, известна просто като Green Fund, зеления фонд. Делото дойде съвсем неочаквано, защото от 50 години насам Луизиана се бе оставила да я поглъщат на парчета и да я замърсяват нефтени компании и хора като Виктор Матис. Беше си чисто и просто една сделка. В нефтения бизнес работеха много хора и там плащаха добре. От данъците за нефта и природния газ, събирани в Батън Руж, се плащаха заплатите на държавните служители. Малките селца из Блатата се превърнаха в проспериращи градове. Политиците от губернатор надолу вземаха нефтените пари и играеха по правилата. Всичко си вървеше от добре по-добре и много важно, че някаква си заблатена земя била пострадала. Зеленият фонд заведе делото в окръжния съд на Лафайет. Един федерален съдия спря работата по проекта на Матис до приключването на процеса. По всички въпроси. Матис направо полудя. Прекара седмици с адвокатите си, обмисляйки какви ли не планове и ходове. Не би пожалил нищо, за да спечели. Правете каквото трябва, нареди им той. Нарушавайте разпоредби, заобикаляйте закони, наемайте експерти, възлагайте проучвания, режете гърла, харчете колкото искате пари. Само спечелете това проклето дело. И преди не бе обичал много-много публичните изяви, а сега съвсем изчезна. Премести се на Бахамските острови и действаше от въоръжената си крепост в Лайфорд Кей. Един път седмично отиваше до Нью Орлианс, за да се срещне с адвокатите, после се връщаше на острова. Макар и вече невидим, той се постара даренията му за политиците да се увеличат. Съкровището му си беше все още на сигурно място под земята на Теребон Париж и един ден той щеше да го извади. Но човек никога не знаеше кога ще му се наложи да си събира вересиите и откъде. До момента, когато двамата адвокати на Зеления фонд осъзнаха, че са нагазили до глезените в блатото, те бяха посочили над 30 отделни ответници. Някои притежаваха земя. Други правеха проучвания. Трети полагаха тръбите. Четвърти правеха сондажите. Смесените дружества и асоциации представляваха някакъв непрогледен лабиринт. Ответниците и техните легиони скъпоплатени адвокати отвърнаха на удара с невероятна злоба. Подадоха обстоен иск до съдията да прекрати делото като несъстоятелно. Искът бе отхвърлен. Подадоха нов, да им се разреши да продължат с сондажите, докато очакват процеса. И той бе отхвърлен. Те изреваха като на умряло и обясниха в нов, още по-подробен иск колко много нари вече са вложени в проучването, сондажите и т.н. Този също бе отхвърлен. Започнаха да подават всевъзможни молби и жалби и когато до една бяха отхвърлени и се разбра, че ще се стигне до истински съдебен процес, адвокатите на петролния магнат стиснаха здраво зъби и заиграха мръснишки. За късмет на Зеления фонд сърцето на новото находище се оказа близо до пръстен от Блата, които от години бяха естествено убежище за водните птици. Рибояди, чапли, пеликани, патици, жерави, гъски и много други мигрираха тук. И макар Луизиана да не бе винаги добра към земята си, бе показала малко повече съчувствие към животните си. Тъй като присъдата един ден щеше да бъде произнесена от съдебни заседатели, които да са, поне така се надяваха, все обикновени, средни хора, адвокатите на Зеления фонд наблегнаха силно на птиците. Главен герой стана пеликанът. След 30 години коварно изтребление с ДДТ и други препарати кафявият пеликан на Луизиана бе на изчезване. Прекалено късно бе регистриран като застрашен вид, което му осигуряваше по-висока степен на закрила. Зеленият фонд се вкопчи във величествената птица и свика половин дозина експерти от цялата страна да свидетелстват в нейна защита. При участието на 100 адвокати процесът се придвижваше бавно. На моменти стигаше до засечка, което беше добре дошло за ищеца. Сондите бездействаха. 7 години след като Матис прелетя за пръв път над Теребон Бей с хеликоптера си и проследи маршрута, който скъпоценният му канал щеше да следва през Блатата, делото Пеликан влезе в съдебната зала в Лейк Чарлз. Ожесточеният процес трая 10 седмици. Зеленият фонд поиска парично обезщетение за причинения хаос, както и постоянна забрана на всякакви по-нататъшни сондажи.
Нефтените компании домъкнаха някакъв лъскав защитник от Хюстън, който да се обърне към съдебните заседатели. Той беше с ботуши от слонска кожа и кълбойска шапка и наложеше ли се, можеше да говори като местен жител. Беше голям хаб за преглъщане, особено ако се сравнеше с адвокатите еколози, и двамата с бради и с много сериозни лица. Зеленият фонд загуби процеса, което не беше съвсем неочаквано. Нефтените компании похарчиха милиони. Много трудно бе да се набие мечката с тънка вършина. Давид успя някак си наистина, но да заложиш на Голиат, си е все пак най-сигурно. Съдебните заседатели не се трогнаха особено от ужасяващите предупреждения за замърсяването на околната среда и нарушаването на екологичното равновесие в района. Нефтът означаваше пари, а хората имаха нужда от препитание. Съдията задържа издаването на съдебно запрещение поради две причини. Първо, според него еколозите бяха успели да привлекат вниманието на обществеността към пеликана, вид, защитен от федералните закони. Освен това беше ясно, че те ще обжалват, така че работата далеч не беше приключила. Нещата се поуталожиха за известно време и Матис удържа една малка победа. Но той знаеше, че ще дойдат други дни и други съдебни зали. Беше човек с безкрайно търпение, който обмисляше внимателно всеки свой ход. 30. Магнетофонът беше в средата на масичката. Около него стояха 4 празни бутилки бира. Кой ти каза за процеса? Той си водеше и бележки, докато тя говореше. Едно момче, казва се Джон Дел Греко. Учи право в Тулейн, в по-горния випуск. Миналото лято стажува в някаква голяма фирма в Хюстън, която е била в периферията на сраженията. Не е следил съвсем отблизо процеса, но е чул какви ли не приказки и слухове. И всичките фирми са били от Хюстън и Нью Орлианс. Да, основните участници в спора поне. Но е имало компании от десетина други градове, които, естествено, са дошли с своите си защитници. Имало адвокати от Далас, Чикаго и няколко други места. Истински цирк. В каква фаза се намира процесът сега? След присъдата ще има обжалване пред пети съдебен окръг на апелативния съд. Молбата още не е подадена, но това трябва да стане до месец и нещо. Къде е той пети съдебен окръг? В Нью Орлианс. Някъде около 24 месеца след постъпването и тричленен съдебен състав ще изслуша страните и ще вземе решение. Губещата страна несъмнено ще поиска изслушване в пълен състав и това ще отнеме още 3-4 месеца. Присъдата има достатъчно пропуски, за да се иска отменяне или връщане за нов преглед по реда на надзора. Какво значи преглед по реда на надзора? Апелативният съд може да направи три неща. Да потвърди присъдата, да я отмени или да намери достатъчно пропуски, за да върнат цялото дело за преразглеждане. Ако се върне, значи се налага преглед по реда на надзора. Освен това могат да потвърдят една част, да я отменят, да я върнат за преразглеждане и въобще да объркат съвсем нещата. Грантам поклати безпомощно глава и продължи да драска усилено. Не мога да разбера защо някои хора искат да стават юристи. И аз си задавам този въпрос вече няколко пъти през последната седмица. Имаш ли някаква представа какво може да стане в пети съдебен окръг? Никаква. Още не са го разглеждали. Ищците обвиняват ответниците във всякакви процедурни нарушения и като се има предвид характерът на дейността им, много от тях сигурно са верни. Би могло и да отменят присъдата. И тогава какво ще стане? Започва големият майтап. Ако една от страните не е доволна от тяхното решение, може да обжалва пред Върховния съд. Така. Всяка година във Върховния съд постъпват хиляди молби за обжалване, но той е особено придирчив по отношение на онова, което ще разглежда. Поради многото пари, натиска и характера на засегнатите проблеми нашето дело има доста добри шансове да бъде разгледано. Като се брои от днес, колко време ще му трябва на Върховния съд да се произнесе по него? Някъде от 3 до 5 години. Розенбърг щеше да си умре от естествена смърт до тогава. Да, но в Белия дом може и да има демократ, докато старецът умре от естествена смърт. Така че по-добре да го ликвидираме сега, когато сме в състояние да предвидим кой ще дойде на негово място. Има някаква логика в тая работа. О, сценарият е просто съвършен. Ако си Виктор Матис и имаш само някакви си 50 милиона, а искаш да станеш милиардер и можеш да претрепеш двама върховни съдии, без да ти мигне окото, сега му е времето.
А какво ще стане, ако Върховният съд откаже да разгледа делото? Нашият човек няма проблеми, ако окръжният съд потвърди присъдата. Но ако я отмени, а Върховният съд откаже да разгледа молбата му, тогава става сериозно. Според мен ще се върне пак откъдето тръгна, ще заведе някакво дело за оспорване и ще опита всичко наново. Прекалено много пари са намесени, за да се оттегли да си ближе раните вкъщи. След като се погрижи да ликвидира Розенбърг и Дженсън, трябва да се предполага, че е поел път, от който връщане назад няма. Къде беше той по време на процеса? Някъде зад кулисите. Абсолютно невидим. Има и предвид, че ръководната му роля в групата съвсем не е обществено достояние. Преди да започне процесът, вече е имало 38 защитници на фирмени интереси. Имена не се споменават, само корпорации. От 38-те 7 са на акционерен принцип с широко обществено участие и той не притежава повече от 20% във всяка. Другите са абсолютно частни и не можах да получа кой знае каква информация за тях. Но разбрах, че обикновено са собственост една на друга, а някои дори се притежават от първите 7. В тях е почти невъзможно да се пробие. Но той контролира всичко. Да. Подозирам, че притежава или контролира 80% от целия проект. Проверих 4 от частните фирми и се оказа, че са регистрирани извън страната. 2 на Бахамските, 1 на Каймановите острови. Дел Грекочо, че Матис действа чрез регистрирани в чужбина банки и компании. Спомняш ли си кои са 7-те акционерни дружества? Повечето да. Бяха, естествено, изброени под линия в досието, но аз нямам копия от него. На по-голямата част вече възстанових на ръка. Може ли да го видя? Ще ти го дам. Но е смъртно опасно. Ще го прочета по-късно. Кажи ми сега за снимката. Матис е от едно градче до Лафайет и в младите си години е представлявал доста добър източник на средства за политиците в Южна Луизиана. И тогава все е бил в сянка, все някъде отзад, дори когато е давал пари. Доста е похарчил за демократите на местна почва и за републиканците в национален мащаб. От тогава насам много големи клечки във Вашингтон са го канили на вечеря. Никога не е искал да се изтъква, но толкова пари трудно се скриват, особено пък когато се дават на политици. Преди 7 години, когато президентът беше вице-президент, посетил Ню Орлианс с цел набиране на средства за републиканската партия. Всичките големи тежкари били там, включително и Матис. Едно място на вечерята струвало 10 000 долара, така че пресата се опитала да се промъкне вътре. И някакъв фотограф успял да щракне Матис да се ръкува с вице-президента. На другия ден снимката излязла във вестника. Чудесна е. Усмихват си се сладко като първи приятели. Лесно ще я намерим. Аз я залепих на последната страница на досието, просто за кеф. Голяма смешка, а? Ще се размажа от удоволствие. Матис изчезнал от сцената преди няколко години и сега се твърди, че живее на няколко места. Страшно ексцентрична личност. Дел Греко каза, че повечето хора го мислят за съвсем откачен. Магнетофонът изпи лука и Грей се наведе да смени лентата. Дарби се изправи и протегна дългите си крака. Той я наблюдаваше, докато нагласяше ролката. Две други вече бяха напълнени и съответно маркирани. Уморена ли си? Запита той. Не мога да спя напоследък. Още колко въпроса имаш? Още колко знаеш? Основното го минахме. Има някои празнини, които можем да попълним сутринта. Грей изключи магнетофона и се изправи. Тя бе застанала до прозореца, протягаше се и се прозяваше. Той се отпусна на канапето. Какво стана с косата ти? Попита след малко Грей. Дарби седна и опря стъпала на ръба на стола си. Ноктите на краката й бяха лакирани в червено. Тя заби брадичка в коленете си. Оставих я в един хотел в Ню Орлианс. Откъде знаеш за нея? Видях твоя снимка. Откъде? Всъщност бяха 3. 2 от годишника на Тулейн и 1 от университета на Аризона. Кой ти ги изпрати? Имам си хора. Пратиха ги по факса, така че не бяха много хубави. Но страхотната коса се виждаше ясно. Бих предпочела да не го беше правил. Защо? Всеки телефонен разговор оставя следи. Стига, Дарби. Позволи ми аз да свърша нещо. Ти си ме шпионирал. Само малко предварителна информация, това е всичко. Повече няма да го правиш, ясно ли е? Ако искаш да научиш нещо от мен,
Просто попитай. Ако каже не, не рови по-нататък. Грант там свира мене. Съгласен. Да забравим косата. Преминаваме към не толкова деликатни неща. И така, кой е подбрал Розенбърг и Дженсън? Матис не е юрист. Розенбърг е ясен. Дженсън е писал малко по въпроси, засягащи околната среда, но гласуваше твърдо против всякаква нова проучвателна дейност. Така че ако наистина има нещо общо между тях, то това е защитата на природата. И ти мислиш, че Матис сам е стигнал до това? Разбира се, че не. Някой гаден изъл юридически мозък му е представил 9 имена. Той има 1000 адвокати. И нито един във Вашингтон. Дарби вдигна брадичка и смръщи вежди. Какво? Няма нито един адвокат във Вашингтон, така ли? Не твърдя такова нещо. Каза, струва ми се, че юридическите фирми били главно от Ню Орлианс и Хюстън и други градове. Не спомена Вашингтон. Много прибързваш, поклати глава Дарби. Сещам се поне за две вашингтонски фирми, на които се натъкнах. Едната е Уайт и Блазевич, много стара, мощна и богата, крепост на републиканците, с 400 адвокати. Грей се наведе рязко напред. Какво ти стана? Запита тя. Той изведнъж скочи на крака, отправи се към вратата, после се върна. Това май ще пасне. Може би това е разковничето, Дарби. Слушам те. Чуваш ли, Дарби? Казах ти, че чувам. Той застана до прозореца. Добре, значи миналата седмица някакъв адвокат от Вашингтон ми се обади 3 пъти по телефона. Представи се като Гарсия, но това не е истинското му име. Каза, че знае нещо и е видял нещо, свързано с Розенбърг и Дженсън, и че много иска да ми го съобщи. Но се оплаши и изчезна. Във Вашингтон има 1 милион адвокати. 2 милиона. Но аз знам, че работи в частна фирма. Сам почти си го призна. Беше искрен и много се страхуваше, мислеше, че го следят. Питах го кои са те и той, естествено, не ми отговори. Какво стана с него? Бяхме си определили среща за миналата събота сутринта, но се обади по-рано и каза, че няма да стане. Имал жена и добре платена работа и нямало смисъл да рискува. Струва ми се, че разполага с копия от нещо, което искаше да ми покаже. Макар че сам нищо не спомена. Той би могъл да потвърди информацията ти. Ами ако работи в Уайт и Блазевич. Изведнъж стеснихме избора до 400 адвокати. За иглата и копата се ночували си. Грант там грабна чантата си, зарови в някакви книжа и, хоп, измъкна една черно-бяла снимка, 12 на 18. Ето го мистър Гарсия. Хвърли я в скута и той. Дарби се взря в лицето пред нея. Беше излязло съвсем ясно. Мъжът вървеше по претъпкан с хора тротуар. Както разбирам, не е позирал специално за нея, нали? Е, не съвсем. Грант там крачеше напред-назад. Тогава откъде я имаш? Никога не разкривам източниците си. Плашиш ме, Грей Грант там, плъзна я тя на масичката и потърка очи. Тук нещо ми намирисва на мръсно. Кажи ми, че не е някоя мръсотия. Е, има съвсем малко мръсотийка, така де. Хлапакът използваше един и същи уличен телефон, а това е грешка. Да, знам. Това е грешка. Аз исках да разбера как изглежда. Попита ли го дали желая да го снимат? Не. Тогава си постъпил възможно най-гадно. Добре де, възможно най-гадно. Но тъй или иначе го сторих, ето я снимката и тя може да се окаже нашата следа към Матис. Нашата ли? Да, нашата. Мислех, че искаш да разобличиш Матис. Така ли казах? Искам да си плати, но май ще предпочета да го оставя на мира. Покрай него станах религиозна, Грей. Толкова кръв видях напоследък, че ще ми държи дълго време. Ти поеми топката, ако искаш, и давай нататък. Той не чу последните й думи. Беше заед да кръстосва стаята от прозореца до барчето и обратно. Ти спомена две фирми. Коя е другата? Брим, Стърнс и не знам си кой. Нямах възможност да ги проверя. Малко е странно, защото нито една от тях не е регистрирана като защитник на процеса, но и двете, особено Уайт и Блазевич, непрекъснато се появяваха, докато работех по досието. Колко е голяма тая, втората? Мога да проверя утре. Колкото Уайт и Блазевич ли е? Съмнявам се. Помъчи се да отгатнеш. Колко голяма? 200 адвокати. Добре. Значи стигнахме до 600 адвокати в две фирми. Ти си юристка, Дарби.
Как можем да открием Гарсия? Не съм юристка и не съм частен детектив. Ти си журналистът, който прави разследвания. Не и хареса това ние. Да, ама аз никога не съм влизал в такава кантора, като се изключи разводът. Тогава си голям късметлия. Как можем да го намерим? Тя взе отново да се прозява. Говореха вече 3 часа и беше изтощена. Можеха да продължат и сутринта. Не знам как да го намерим, пък и, честно казано, не съм мислила по въпроса. Нека сега да поспим, а утре ще ти обясня. Грант там изведнъж се окрути. Дарби се изправи, отиде до бара и си наля чаша вода. Да си прибера нещата, завдига лентите от масата той. Ще ми направиш ли една услуга? Попита тя. Може би. Дарби замълча за миг, после погледна към канапето. Ще имаш ли нещо против да спиш тук тая нощ? Искам да кажа, не съм спала като хората от доста време насам, а имам нужда от почивка. Ще бъде, тъй де, ще ми е приятно да знам, че си тук. Той преглътна смъка и погледна канапето. И двамата погледнаха натам. Беше не повече от 1,50 м и не изглеждаше никак удобно. Естествено, прие удара мъжки той. Малко ме е страх, нали разбираш? Разбирам. Хубаво е да има някой като теб наблизо, примигна мило тя и Грей се разтопи. Нямам нищо против, заяви той. Бъди спокойна. Благодаря. Заключи вратата, скачай в леглото и приятни сънища. Аз съм тук и всичко ще е наред. Благодаря. Тя кимна и се усмихна лъчезарно, после затвори вратата към спалнята. Той се заслуша. Тя не я заключи. Грей Грант там седеше на канапето в мрака и се взираше в нейната врата. Малко след полунощ задряма, после заспа. Коленете му почти опираха брадичката.